Христос възкръсна! Наистина възкръсна! Нека се изправиме. Слава да бъде на името ти, Господи, благодариме ти, че можем да се събираме в Твоето свято име, да четеме Твоето свято Слово, да се насърчаваме. Затова те призоваваме сега, чрез Твоя Дух, да ни благословиш, да ни помилваш, да ни дадеш мир и да ни дадеш благодат за говорене, за слушане, за хваление, за молитва. Молиме Ти, Душе Святи, Ти да ръководиш това събрание. Молиме Те и чрез Словото, и чрез присъствието Си, изобличавай ни, насърчавай ни, утешавай ни, изцерявай ни, благославяй ни. Затова сме дошли на това събрание. Ние изповядваме, че сме грешни човеци, слаби и немощни човеци и без Тебе, Господи, нищо не можем да сторим. Затова желаеме Ти да бъдеш в нас и ние да бъдем в Тебе, както Ти, Исусе, беше в Отца и Отец беше в Тебе. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни и помогни ни да опазим вярата до край. Защото, както четеме в Откровението, ще дойде време, когато малцина, само ония, които са записани в книгата на живота, ще влезнат в Твоето царство, а за всички останали ги чака втората смърт в огненото езеро. Нито един от нас да не се събуди в огненото езеро. Така да броим дните си, така да живееме, да се събудим, да изтрезнееме, да внимаваме на живота си, за да не загубим тези преголеми обещания, които си дал на ония, които те обичат и на ония, които слушат Словото Божие, но и го изпълняват. Ти каза на учениците си, че ще има такива, които ще слушат Словото, но няма да го изпълняват. И апостол Иаков казва, че такива човеци мамят себе си. И когато дойдат бурите и дойдат гоненията, такива човеци си съварят вярата, духовния им храм рухва. Затова Ти си поставил условие, за да устоим до край. Трябва не само да слушаме Словото, не само да го говориме, но и да го изпълняваме. Милост, Господи! Ето Твоето Слово казва, не преставайте да се събират, както някои имат такъв обичай и после лека по лека отпадат от вярата. Ето ние се събираме, но това, което чуваме, което говориме, помогни ни да го прилагаме на практика, на дело, за да бъдем незабравливи слушатели, но внимателни и изпълнителни на делото, та вярата ни да бъде жива. Защото апостол Яков казва, че както тялото без дух е мъртво, така и вяра без дела е мъртва. Помогни ни да вършим дела от вяра. Да вярваме на всяка Твоя дума и да не се съобразяваме с човеци от този свят, с духовни величия, които изобачават писанията, с книжници и богослови, които ни предлагат лесен път, широка врата, широк път, но да влезнем през тесните врата, защото Ти предупреди учениците, влезте през тесните врата, защото мнозина ще искат да влезнат и не ще смогнат. Господи, дано да не бъдем от тях, но да смогнем да влезнем през тесните врата,
която врата си Ти, Господи Исусе Христе? Ние изповядваме и вярваме, че Ти си жив, възкръснал си и даде Ти се всяка власт на небето и земята. И затова Те молим с Твоята власт да смъмреш Сатана, да смъмреш лукавите духове, които нападат църквите и християните, да освободи страната ни от духа на Антихриста и да изобличи всички лъжци, грабители и мошеници, и народа да се събуди, да се свести и да се опомни. Господи, помилвай ни с нас остани. Бъди с нас, души святи, бъди с домовете ни, бъди с родовете ни, бъди църквите ни. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. През седмицата имах едно видение за олигарсите. За? Олигарсите. А, за олигарсите. Един лъв разкорил широко уста. Олигархите е разтворен, лъв с разтворени уста. Тая сутрин ми се обади един брат, който редовно идва тук, идва да проси и да иска пари за храна и за нещо друго. Нещо е станало с него, защото той казва: моля ти се, мога да ми простиш. Аз лъжех. Аз те лъжех. Нека чуят всички тия, които идват тук и казват: оле, ле, умирам от глад. И затова го казвам, ние даваме според думите на Исус. Просили ти някой, дай. Апостол Павел пише, мисля, че до Ефесяните, давайте, но с разум. Обаче тия, които взимат и лъжат, горко им. Защото това са Господни пари. Това са Господни пари и един по един ще почва да ми се обръща и да пищат: моля ти се, прости ми, аз лъжех. Аз лъжех! Тая сутрин имах много интересно видение. Събудих се и както си лежа в леглото, виждам себе си изправен. Идва един мъж, слага дясната си ръка върху лявото ми рамо и казва: говори. Какво да говоря? За себе праведността. Ония, които са себе праведни, няма да влезнат в небесното царство. За себе праведността. Сънувах сън, че Библията е отворена на последната глава и ние сме точно там, но на третия ред седи брат Димитър Количев и той става и казва: ти нищо не каза за последния стих в 21 глава. И затова сега ще я прочета. Ние миналия път говорихме за втората част от 21 глава. Но вижте какво пише. И няма да влезне в него нищо нечисто, нито който върши гнусни работи и лъже, а само ония, които са записани в книгата на живота при Агнеца. Амин. Това е върху което Господ иска да говорим. Който лъже, ето ние за лъжата читаме за нищо.
А няма да влезне. Защо? Защото си мислим, че ние сме новородени, кръстени, Святия Дух. А ако лъжим, къде отиваме? Себе праведност. Какво представлява себе праведност? Кога се ражда? Когато вече сме убедени, че аз и ние сме по-духовни и по-праведни от другите. А за ония казва, които считаха себе си за праведни, каза една притча. Притчата за митаря и фарисейна. И фарисейна, като влезе в църквата, в храма, молеше се и казваше: Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци, грабители, неправедници, прелюбодейци и като тоя митър. Постя два пъти в седмицата. Давам десятък от всичко, що придобия. Ето, праведен човек. А Исус каза, той не си отиде оправдан. Той не си отиде оправдан. А он е разбойник, митничара, краде, лъже. Господи, прости ми на мене грешника. Не смееше да подигне глава към небето. А Исус казва, че той си отишъл оправдан. Защо Святия Дух иска да говоря за тая себеправедност? Може би гледах една конференция и там един брат проповядваше и величаеше и хвалеше, като изказваше имената на петдесетните лидери, на лидерите от Божия църква, на лидерите от евангелските среди. И от време на време ръкопляскаха на лидерите. Ние сме по-прави от другите. Точно това каза фарисейно. Благодаря ти, че аз не съм като другите човеци. Поста два пъти в седмицата. Благодаря ти, Господи, че аз не съм като католиците и като протестантите и като сектантите. Аз съм много православен. Благодаря ти, Господи, че аз не съм като православните и католиците, аз съм новороден. Благодаря ти, че аз съм такъв или инак. За кого му благодариме? На Бога му благодариме за това, че ние с нашите усилия сме станали правени. А Бог казва, без мене нищо не може да сторите. И още. Всички са грешиха. И извършиха гнусни дела. Няма праведен ни един. Това казва Бог. А ние казваме. Благодариме ти, че аз съм такъв. Благодариме ти, че аз съм едикъв. Благодариме ти, че аз съм повече от другите. Свети Иоанн Кръстацки казва,
Бог не може да работи с тесногърди фанатици. Запомнете го. Не може да работи. Бог работи с разширеното сърце, което може да обича грешност. Което може да ги обича. А не да се гноси от тях. И аз вярвам, че в Небесното царство ще бъде пълно с бивши крадци, разбойници, блудници, прелюбодеи, дори и убийци, но бивши. Бивши, които са спрели и са престанали. Мисля, че Дуайт Муди казва, в небето ще има много изненади. Първо съм убеден, казва той, че в небето няма да намеря хора, за които съм бил абсолютно сигурен, че те са за там. И може да срещна хора, за които съм бил абсолютно сигурен, че те няма да бъдат там. А и аз, казва, не съм много сигурен дали ще бъда там. Дуайт Муди, велики евангелизатор, който запали Чикаго, запали Шотландия, Англия. Да не стане така, че и ние да се изненадаме и да кажеме: Господи, да нема грешка, аз трябваше да бъда в Небесното царство, къде съм сега? Аз си спомням, може би за това ми се дава брат Димитър Куличев за последния стих, защото той много пъти е говорил тук от Амвона, че Бог е свят, че Бог е огън, пояжда се. И че всяко нечестие и всеки грех ще изгори в Неговото присъствие. И когато ние се доближаваме до Бога и искаме да се доближим повече и повече, греха почва да гори и ние почваме да пищиме, че ни боли и че страда. И затова има много хора, които изповядват и на мен ми се обаждат и казват: брат Петре, абе аз си бех добре, ама като повярвах, вики, тръгнах на църква, страшна съпротива, страшни врагове се наводиха. Така е. Така е, защото докато не си повярвал, ти си си него. Ти си си сигурен за дявола. Но когато си повярвал, вече той е разярен и иска да те върне обратно. И така ние ще се спрем на тоя стих 23. Няма да влезне в него нищо нечисто. От Конгрешанската църква се казвали на брат Жоро: абе това Петър Велев какви плеще там, какво говори глупости бе. Новия завет няма нищо нечисто. Апостол Павел казва: за чистите всичко е чисто. Така ли? За какво говори апостол Павел? Говори за храната. За храната говори. А тук това стария завет ли е? Нищо нечисто няма да влезне в новия Йерусалим. И он, който върши гнусни работи и лъже, а само ония, които са записани в книгата на живота при Агнеца. И лъже. И ние говорихме вече колко много народ в България лъже. Лъже на поразия. Особено депутати, управници обещават и после лъжат, мажат и казват: е, какво да правим, няма пари.
Какво да правиме? Обаче има едно после. И това после всеки от нас ще застане пред Божието лице и ще отговаря. Какво е казал? Какво е мислил? Как се е представил за праведен? Кои беха тия, които се представяха за праведни? Себе праведните фарисеи и садукеи. Исус изговори десетина горко вам. Горко вам, тие, които си имате за праведни. Горко вам, книжници и фарисеи, които давате десятък от гюмуза и копър. Аз сте забравили справедливостта и милосърдие. Справедливост и милосърдие. Горко вам. Горко вам, защото изповяждате домовете на сираците и на вдовиците. И си мислите, че никой не знае. Горко вам, защото се представяте за праведни пред човеците, а сте като варосани гробници, по които хората ходят и не знаят, че отдолу са мъртвешки гнили кости. Горко вам, змии, рожби и ехидни. Защото обикаляте суша и морета да намерите един ваш последовател. И като го намерите, правите го ваш по-достоен за гената огнил. Разбирате ли какво става? Идват ли от Америка хора, които искат да намерят България последователи? И на какви ще ги направят? На какви ги правят, действително? Това не е важно, това не е важно. Ако е важно, да даваш десятък, за да си купат хотели, за да богатеят, но горко им, защото казва горко им. Затова и ние да внимаваме, когато благовестваме на хората, да не проповядваме себе си и да не казвам, ние сме най-правени. Ние сме. Ние сме, какво значи ние? Гордост. Гордост. А оттам некой е казал, свети Тихон Задонски, а от гордостта произлиза всеки грех. Оттам падна Сатана от гордост, оттам падаме и ние. Нека да не се представяме пред хората, че сме много праведни и да не лъжем, но да се смиряваме, защото идва времето, когато ще застанеме пред големия бял престол и ще трябва да отговаряме. Знаете ли за какво ще отговаряме? За всяка празна дума. Знаете ли колко празни думи изговарям? Вие сте забелезали вече, че телефона ми е изключен. Обаждат ми се, по 20 минути, по половин час се говорят празни думи. Бара, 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 бара. А и накрая казват, нали е така? Какво означава това? Аз трябва да кажа да и да се вържа. Нали? Има един руски митрополит, който бил много праведен човек. Но неговият там клисар го сънувал, като починал, че е в ада. И го питал, защо си тук, когато ти беше толкова праведен човек? Защото допуснаха да идват при мене хора, невярващи, атеисти, да спорим и да се препираме и понекога
Те са говорили, а аз съм бил разсеян и не съм ги слушал. И те са казвали, нали, Владико? И аз съм казал, да, за да мога да им угода. Нали, да. Внимавайте, когато ви питат за такива неща, защото ще отговаряме пред Бога. Нали, брат Петре? А, не знам. Не знам. Вече ви говорих, че ми се обаждат братя, сестри и се оплакват от братята си, от дъщерите си, от синовете си, от бащите си, от майките си. Аз го говорих един път и пак го повтарам. Не ми се оплаквайте. Не ми се оплаквайте. Нечестието на дъщеря ви не е твоя чест. Нечестието на сина ти не е твоя чест. Нечестието на баща ти не е твоя чест. Нечестието на майка ти не е твоя чест. Нечестието на дъщеря ти не е твоя чест. Даже е такива. Има, които казват, дъщеря ми е блудница. Дъщеря, за какво трябва да ми го кажеш на мен? Да се покажа, че ти си много праведна. Но защо е блудница дъщеря? Какво се е случило? Молила ли се за нея? Постила ли си за нея? Ти праведна ли си? Не си ли вършила и ти същите работи? И затова телефона ми е изключен. Защото ви молих, молих, молих. Моля ми се, бъдете кратки, моля ми се, бъдете. Никой не ме чува. Нека си замислим за тая себе праведно, всеки за себе си. Аз не мисля ли за себе, че съм по-праведен от другите, от православните, от католиците? Не съм ли по-праведен? Аз не мисля ли за себе си, че ние от Божия църква сме най-праведни и че ние от 50-ния съюз сме още по-праведни? Разбира се, аз не съм в 50-ния съюз, макар че приемам 50-тото учение за кръщението със Святия Дух с малки изключения, че няма да има грабване на църквата преди голямата скръб. И сега един голям американски 50-тен проповедник е казал, попаднах в затвора, за да разбера в какво съм се заблуждавал. Заблуждавал съм се, че църквата ще бъде грабната преди голямата скръб. И съм го проповядвал. И съм го проповядвал. За това ще бъдем съдени. Ако това е лъжа, какво проповядваме? Лъжа. Лъжа. Внимавайте, скъпи брати и сестри. Аз знам, че ме осъждат и са недоволни от това, което говоря и проповядвам. Защото знам, че ще има хора, които ще бъдат осъдени, защото са проповядвали лъжата, че Исус Христос е ял квасен хляб на тайната вечера. Нека ме чуят всички, които го проповядват. Защото са проповядвали, че майката на Господ Исус Христос е родила най-малко още 4 синове и много дъщери. Лъжа! Ще отговарят за тая лъжа. Какво да кажем за тая себе праведност? Тя е навсекъде. Тя е в Народното събрание. Вижте ги как говорят от трибуни. Само те са праведни. Патриотите са праведни, ГЕРБ са още бъде, БСП са праведни. Да ни пази Господ! От такава праведност. Сега нека да изпеем няколко песни и после ще прочетем последната глава. Тук мога да опитам сега.
Да, пети, пите се. Ами, сега, имам, ти го цитираш, над 33 000 обещания. Обаче, четат ти обещания, които Господ дава за благословение на Божия народ, са заправени. Аз като съм нечестив, кога ще получа правене, който ти обещаниш? Не ми отговаряте, аз ще ти това пета. Ако останеш правен, как? Чрез вяра в Господ Исус Христос, чрез новорождение. Амин. Благодаря. И какво искаме? Обещание. И едно от тези обещания е да бъдем царе и свещеник. И Жон Остин проповядва, че всички християни трябва да живеят като царе. И ми се обаждат по телефона и казват, брат Петре, ние трябва да бъдем царе. Еми, бъдете, бе. Ама Исус така ли говори? Който иска да бъде пръв между вас, какъв трябва да стане? Слуга на всички! Това е Христовото учение. Това е Христовото. И ми се обаждат, ама... Чакай, ма ти не си ли съгласен? Ма не съм съгласен, бе, какви царе, бе? Царе, като дойде е Христовото царство. Царе в Неговото царство, не в това царство. Не ставаме за царе в това царство, защото това царство е пълно с измама, лъжа. Ако отворите интернет, аз се разрових тия дни, не мога да си представите какви неща се случват в Русия. Едни срещу други се плюват. Тоя, оня, Елцин го правят, на пух ги правят. Горбачов, Ленин, Сталин. Ама не мога да си представите какво става. Ще ти се надуе главата. Защо? Ами това е земното царство. Вавилон. Вавилон. И всеки казва, ние ако дойдеме, ние ще оправиме света. Не може да го оправите, защото този свят е пълен с лукащина и за това, че има дявол. Ако нямаше дявол, вярва ви, че може да оправите нещо. А иначе няма нищо да оправите. Па и по нашите сега телевизии, патриотите получили по един хотел по морето и сега станали патриоти. Аз знам за такива депутати, че им предлагаха преди изборите по един хотел на морето. По един хотел им предлагат, за да станат техни хора. Е, какво са направили? Спечелили са много, но ще навредат на душите. Непременно ще навредат на душите. Исус го казва, не го казвам аз. Ако спечелиш и целия свят, а навредиш на душата, какво те ползва? Какво те ползва? Добре, брат Христо, имаш и други въпроси. Обаче, исках това да ти кажа, че фарисейна казва, Господи, аз не съм като грабителите. И ние често чуваме за грабителите, ама дали не сме като тя? Дали не сме като грабители? Не ограбваме ли времето на некого или на цялата църква с нашите философии? Не казвам лично за брат Христо, но за всеки един от нас. Добре, казвайте една песен. 490. Докато и намерите друга, той си я знае, брат Христос. И тя не е лоша. Аз съм много предъщение ти кажа, че започва с думата грабители в фарисея. Не сласи кръцата с грабители. Кой? Фарисея започва не сласи кръци, преговоренци, с грабители почва. Е, да, да, не е като грабителите. Ама на първо место слага грабители. Е, но Исус каза ли му браво? Не. Грабителите имат глас
от Бога имена да надъргават. И аз съм мога да ме защитил, не нищо лошо. Имат много голяма власт. Лъвскавата. Обаче, кой е цар на царите и Господа за това, да възстаят него. Като слушам за Христа, кой ще даде тол? Христа Ваня. Слушам за Христа, и ковам от сърце, и Yeah.
един пример, действителен пример. В една евангелска църква влизат маскирани, въоръжени с калашници мъже и казват: който от вас иска да умре, да остане в църквата. А който иска да живее, да напусне църквата. Лека по лека църквата се изпразнила и останали 4-5 души. Мъжете са налили маските и казали на пастира: това е църквата. Само това е църквата. Продължавай да проповядваш. Един ден бехме в църквата пред Света София, има на не църквата, а в градинката. Брат Света имаше гитара. Ние събирахме там и си говорехме за Бога, пеехме песни. И една група хулигани дойдоха и вика: махайте се от нашите пейки. И аз казах: пейките не са ваши, те са на общината. Наши са. Пейките са наши. Светло вика: брат Петър, какво да правим? Мирувай, викам, трай. Чухме ви да пеете някакви християнски песни. Вие християни ли сте? Да, ние сме християни. Е, ако сте християни, ще трябва сега да се наредите тук в една редица, ние да ви удариме по един шамар и като свършиме, да обърнете другата страна и да ви ударим и от другата страна по един шамар. Да се изредиме тук, да ви удариме по един шамар и тогава ще ви оставим да си пеят тук цяло нас. Ние мълчим. Стоил Гергинов, за който го укоряваха, че не е истински християнин, даже от Амвона, той е бил първосвещеник, свещеник бил в Перник, след това е повярвал към 50-та църква, жени се за момиче от 50-та църква. И пастирът от Амвона го укоряваше: ти бе, ти си бил поп, какво ще ми говориш на мен? Той стана, отиде при тях и каза: щом пък толкова ще ви достави удоволствие да биете християни, удряй! Той се обърна към нас и каза: виждате ли го това? Само той е християни. Вие сте книжници и теоретици на християнство. И си заминах. Когато си заминаха, едно от момчетата се върна и казва: може ли да остана при вас? Викам: разбира се. Моята баба е вярваща. Тя ми е служила в моята стая на иконка и ми казва да се моля Господ да ме пази сутрин, като излизам: Господи, пази ме в днешния ден. Да остана между вас. Това момче остана и повярва. Знаете ли защо само един се върна? Ако всички бехме станали, всичките щеха да се върнат. Защо ви казвам това? Защото искат Исус на дело, на практика да говориме, не само да говориме с устата си, но да го живееме това слово. Но да го живееме. Аз съм слушал много проповеди от дамвоните да гърмат: няма нужда от дела. Важното е да вярваш. Делата няма да те спасат. Никой не се е спасил чрез дела. Обаче апостол Яков пише: както духът, т.е. както тялото без дух е мъртво, така и вяра без дела е мъртво. Така и вяра без дела е мъртво.
Какви дела иска Господ от нас? Дела на праведност. Ето вие негодувате, че тук идват, аз знам, че лъжат, но просят, хитруват, мързи ги да работят. Но се надяваме на тия юнаци и даже и жени, момичета, водят деца, като им даваме по малко някакви суми, дано да се стреснат, защото това са Господни пари. Да се опомнят, да се покаят. И аз вярвам, че Господ един по един ще ги докосне. Как иначе? Но ние трябва да издириме тия, които наистина са гладни. Наистина няма какво да ядат. Сестра ми каза за една сестра, че наистина няма какво да яде. Оказало се, че е свършила парите и никой не знае. И тя няма да дойде да каже гладна съм. И няма да каже свърши ми пенсията. Нямам пари за хлеб. Трябва да ги намериме, брати и сестри. А такива, които лъжат, е пълно около нас. Ето Димчо ще ви каже, умирам от глад. На той турбите отива там, сина и ги събрала, едат и пият, това те умира от глад. Двама синове, един в Германия или къде, и тя умира от глад. И какво да правим с такива хора? Що ми искат, даваме, а те си казват, уния глупавите, будалите, пак ги излагахме. Пак ги излагахме. А не знаят миличките, че тук е записано. В огненото езеро ще бъдат уния, които лъжат. Уния, които лъжат. Той е втората смърт. Още една песен. Хайде следващата в Бурите житейски. 491. Милостите Божи припомни колко е хубаво това. Пътя ти, кога покриват облаци, спомни всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Спомняй си тога, и ще го възпалиш ти в този час. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те всторил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Вечна скръп, Бога Свята, земя, смислей за небесните съкровища, всяка твоя нужда Господ ще снабди с
Само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички поделно повтори. Припомни си, що е те всторил, и ще видиш колко благ тебе бил. Ободри се духом, гледай на Христа, с Божия сила побеждавай тук скръпта. Паметта си милостите му пази, дай отрада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички поделно повтори. Припомни си, що е те всторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. И така, нека да прочетеме последната 22 глава на Откровение. Показа ми чиста река с вода на живота, бистра като кристал, изтичаща от престола на Бога и на Агнеца. Посред главната му улица и от двете страни на реката стои дърво на живота, което дава 12 пъти плодове. Като всеки месец ражда своя плод, листата на дървото служат за изцеление на народите. И не ще има вече никакво проклятие, престолът на Бога и на Агнеца ще бъде в града, неговите раби ще му служат и ще видят лицето му и името му ще бъде на челата им. И нощ не ще има там, и не ще имат нужда нито от светило, нито от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветява и ще царуват по веки веков. И рече ми, тия думи са верни и истинни. Господ Бог на светите пророци изпрати ангела си, за да покаже на своите раби какво трябва да стане наскоро. Ето и да скоро. Блажен е, който пази пророческите думи на тая книга. И аз, Йоан, гледах и чувах това. А когато чух и видях, паднах да се поклоня пред нозете на ангела, който ми казваше това. А той ми казваше, стой, не прави това, понеже аз съм съслужител твой и на братята ти, пророците и на уния, които пазят думите на тая книга. Богу се поклони. И ми каза, не запечатвай пророческите думи на тая книга, понеже времето е близо. Неправедният нека върши още неправда. Нечистият нека се още осквернява. Праведният нека върши още правда. А светият нека се още осветява. Ето и да скоро, и от платата ми е в мене, за въздам всеки му според делата му. Аз съм Алфа и Омега, начало и край, първият и последният. Блажени са, които изпълняват заповедите му, за да имат право да ядат от дървото на живота и да влизат в града през портите. А отвън са псетата, магьосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. Аз, Исус, изпратих своя ангел да ви засвидетелства това в църквите. Аз съм коренът и родът Давидов, утренната и светла звезда.
И духът и невястата казват, дойди. И който чува да каже, дойди. И който е жаден, да дойде. И който желае, нека взема от водата на живота даром. И аз свидетелствувам всеки му, който слуша пророческите думи на тая книга, ако някой прибави нещо към тях, нему Бог ще наложи и поразите, за които е писано в тая книга. И ако някой отнеме нещо от думите на книгата на това пророчество, Бог ще отнеме дела му от книгата на живота и от Светия град и от написаното в тая книга. Който свидетелства за това казва, да ида скоро. Амин. Да, дойди Господи Исусе. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин. Ой, оценете, това е последната глава от Библията. Отново чуваме, че вън ще бъдат някои. Кои са тия псета? Една година бехме в Македония. Казвал съм го този пример. И когато отидахме в църквата, оказа се, че от различни места, от Бургас, от Варна, от България бехме отишли 7 души. Без да се познаваме, без да се знаем. Там се запознахме, станахме приятели. И пастирът проповядваше и казва, миналата неделя тук беха само чехи, по-миналата поляци, сега са българи. И Господ каза, продължавай да говориш. И аз попитах жената на пастира, защо така се е случило, бе, какво е станало, та църквата е празна. Брате, изпълни се словото. Като се хапахме, изповядахме се. Като се хапахме, едни и други изповядахме се. Ето ги псетата. Да се хапеме едни и други. Ние сме прави, вие не сте прави, ние ще кажеме. Абе, не може вие да кажете. Защо? Защото Господ слага цари, Господ сваля цари. Господ слага пастири, Господ сваля пастири. Аз съм свидетел на това. И аз съм ви казал някакви случаи. Същото е с политиката. Не се паникосвайте, не дайте да се тормозите сега, Бойко Борисов ще пак да управлява. Бог го е допуснал. Бог го е допуснал, разберете, не се напъвайте. Кога Исус ще стане президент на България? Когато българският народ се покае? Кога ще покае? Не виждам. Не виждам как се кае българският народ, като християните не се каят. Християните не се каят. Ходиме по домовете, пълни къщите с боклуци. Дявола, не знам кой, не знам кой, но не може така. Другаря Сталин на стената, Ленин в това. Ея, Бойка ще ви кажа. Какво е казал другаря Ленин за Лев Толстой? Много ли е важно, кога е казал другаря Ленин, ти седи в къща, това букло. Разберете ме, очистете къщите си. Днеска ме питаше един брат. Представи си, вика, че аз отивам в небето и Господ ми казва, ето твоята къща, ето твоята стая, тук ще живееш. И аз сложа образа на дявола там на стената. И какво е това? Ами ние това правиме. Ние това правиме. Казвал съм ви, брат Русинов разказваше, абе един на всяка вика среда на молитвените събрания, не, вторник, вторник, молитвените събрания, Господи, моля ти се, дай победа на моя човек по време на войната.
И брат Русинов казал, абе, кой е твой човек? Какво правиш ти? Какво толкова се молиш? Постя брат Русинов по 2-3 дена на седмицата моят човек да спечели войната. Ма кой е твой човек, бе? Ама как кой бе? Хитлер, бе? Русинов се стал за главата. Абе, как ще постиш, се молиш този разбойник да спечели войната, бе? Разбирате ли, кога ние постиме, викаме и Господ няма да ни чуе? И как ще ни чуе? И няма да стане. И няма да стане. Ама защо Господ не ме чува? Ами, защото не си очистила дома. Не си си очистила дома. Ето казвал съм и за моята братовчетка. Очисти дома си, бе, сестро, да ти цари Господ. Господ ще ми и цари, Господ не е. Е, пешко, то нема заради едни портрети. Заради едни портрети нема да те се. Вие представяте ли си? Хитлер влиза във вашата, като са дошли германците, примерно, и влиза във вашия апартамент и Сталин на средата там. Или обратното. Идват руснаците, идват ти на гости и Хитлер там на стената отсреща. Ми това правим ние се. И казваме, Исус не може, тия икони са идоли. Не са идоли. Припомням ви. Има ли пророци сега в наше време? Има. Дейвид Уилкерсън, брат Христо знае, записал го е. Една година преди да взриват близнаците на 11 септември, една година преди това Дейвид Уилкерсън каза, Ню Йорк ще бъде наказан. Ню Йорк ще бъде наказан. Взимат едно разпятие и го слагат в един барел с урина. Взимат една икона на Света Богородица и я намазват с слонски изпражнения и танцуват, и крещат, и викат, това са идоли! И точно след една година, бум! Ама тия са терористи, разбойници, араби! Такива са, ама са къмшик в ръцете на Бога. Това е положението. Ето пак и тая година цъпнаха дървчетата, вълна снег и на много места няма да има плодове. Няма да ни остави Господ гладни и жадни. Ама тая българска земя е много плодородна, бе. Много. Но какво трябва да направим? Да се покаем. Няма да ни остави, като не се покаем. Трябва да се покаем. И отново, отново повтарям за тия, дето няма да бъдат. Кои са тия псетата? Други кои са? Магьосници. Магьосници, повтарям едно и също. Чуйте ме, магьосници. Вашия учител, кобрат Томов, най-големият окултист в България, излезна по националната телевизия и казва, моля ви се, Господа, ако намерите магии в домовете си, не ги хвърлите в огън или в течаща вода, защото магьосниците страдат. Магьосниците страдат. Ето, милостив човек. Милостив до крайност. Обича магьосниците и искате да не страдат. Еми, добре. Да не страдат, еми да не се занимават с магии, да не се занимават с гнусоти. Защото магиосници занимават с гнусни работи. Да с гнусоти, страшни гнусоти. Събират марсоти от трупове, от не знам кой го слагат там в двора или в къщата на това, дето искат да го уморят, ама той не умира, а те умират. Той умря, кобрат дома. Убийците, говорихме за убийците вече. Кои са убийците? Синовете на Каин. Синовете на Каин. Каин е
Къде е брат ти? Ми да не съм пазач на брат ми. Не знам къде е. Ето братовата ти кръв виха от земята за отмъщение. Нека чуят всички убийци. Кръвта на убитите от вас вика пред Бога за отмъщение, които и да сте убийци. Които и да сте, каквито и да сте, бели, червени, зелени. Които и да сте. Ние говорихме за себеправедност. Има много хора, които казват ние, християните и православните, сме най-праведни. Обаче трябва да ви кажа, ние сме учили в училище за великия герой украински а не трябва да му казвам името, който е избил около 200 000 евреи и поляци. Петлюра? А? Петлюра? Петлюра е последвал, последния. Преди него. Много преди него. Тарас Бълба. Чували сте, нали? Да. Убива сина си, защото е напуснал православната църква и е станал католик. Аз те родих, аз ще убия. И какво става? Герои ли са такива хора? Аз те родих, аз ще убия. И България е покрита с синове на Авел, които са зарити, скрити и кайновци казват, скрихме ги, отде да знаеме, не сме пазачи на братци. Моята племеница работеше магистралата на Бебрещи, се казваш, след Витиня. И там като са копали, багериста е копал за основа на една от колоните, изведнъж е извикал, тя отишла и видяла, че багера вади човешки кости. Спрели са строежа, много от хората са били турци на строежа и веднага са слезнали и са казали, ние тук не можем да работим. Тук няма да работим. Стигна проблема до Централния комитет на партията. Дойдоха там от Централния комитет, видеха историята, и представителя каза, абе, това са някои фашаги, бе, заровете ги там по-настърна и толкова. Некакви фашаги. Багериста тръгва да ги погребава, багера му се обръща, пада и го затиска и умира багериста. И тогава никой не иска да пипне. Вика другия, никой не пипа, не иска да работи. И питат Румяна, какво да прави? Извикайте свещеник, който да опее тия хора и да ги погребеме тогава. Извикайте и ходжа, защото тия турци няма да се съгласат да работят, докато тия хора не се погребат. Погребаха ги. Но доколкото си спомням, един камион беше паднал там от колко метра е това. И беше се разбил точно там.
кръвта вика за отмъщение. Повтарям го. Знам, че тия са били комунисти там, които са ги избили и на саранци. Но когато сестра Мария тук каза да се молим и да няма повече катастрофи по шосетата, аз сънувах сън, ще има катастрофа. Ето кръвта на тия комунисти, избити тук над саранци, вика пред мен за отмъщение. Вика за отмъщение. Ма нема комунисти, нема фашисти, не може да проливаш човешка кръв. И сега се надигат некои, ами да се върне смъртното наказание. Кой си ти, бе? Кайне. Кайне, защо ще проливаш кръв? Ама има много зли хора, а ти да не си по-добър от тях. Що ми иска смъртното наказание? И това, че в Европа, Европейския съюз е забранено смъртното наказание, това е по Божията воля. Защо? Защото Бог казва не убивай. В Турция Ердоган ще върне сега смъртното наказание. И европейците казват, ще си затвори вратата за Европа. Защото мислят, че като избиват противниците си, ще установят ред на земята. Така ли се установява ред на земята? Ред на земята. Убийци, ето ги. Има ли шанс за тях? Има. Кога? Когато се покаят. Аз вярвам за този милиционер, който дойде в нашите събрания и каза: брат Петър, аз съм убиец. Аз убих един мъж на улица Христо Ботев. Той биеше една жена. Аз отидах там, дръпнах го настърни и той ми каза: абе, не се бъркай тук, това не е твоя работа, бе. Престани да биеш жената. Той ме удари, вика, един песник, аз извадих пистолета и го застрелях. Оказа се, че той бие собствената си жена. Уби го! Аз вярвам, че този човек се кае и че Господ му дава шанс. Бехме в Бобов дол, в затвора. Поканиха затворниците да дойдат на евангелизация. Дойдоха 10 души. И там офицера, който ръководеше, предложи това, евангелизация каза: дойдоха само убийците. Дойдоха само убийците, които са осъдени на по 15 и 20 години. Нито един от другите. Другите не искат да слушат. И когато си тръгнахме, едно момче, впрочем, докато говорехме там, аз им казах: и за вас има шанс. Бог ми дава шанс. Един хубав младеж, като Пламен Висок: какъв шанс, бе, аз убих жена си, бе. Как я убих? Ами, вика, тя, аз се връщам всека вечер катерасал от работа, тя почва да дуне на главата ми, аз не обръщам внимание, тя вземе му удари с нещо и един ден, вика, взема ножа, вика, и замахна да ме удари. До там помня. По-натам нищо не помня. Видяха паднала на земята, ножа в сърцето. Убил съм. Е, има ли шанс за мен? Има. Ето, ти си дошъл и слушаш. Ще се молим за теб и ти се молиш. Господ, че ти прости. Едно циганче там, плач, водорови. Как ще ми прости, Господ, бе? Как ще ми прости, бе? Какво си направил, бе? И ми ходихме да крадем, вика, по домовете. И влизаме в един дом, издебнахме в един дом, че хората отидаха на работа. Отключихме, влизаме вътре в коридора и срещу мен е един, вика, възрастен човек. Какво, бе, момче, какво искаш? И аз го намуших, вика, с ножа и губи. Фанахаме 15 години затвор.
Но само след един месец брат ми катастрофира и цялото му семейство беше избито. Цялото му семейство загина на брат ми, а аз съм убиец на брат ми. Вярвам, че за това уче има надежда. Когато излезнахме, тия 10-15 убийци тръгнаха заедно с нас да ни изпратят до портала. Те виждаха някаква надежда за себе си. Имаха някаква надежда. И в това време, горе зад решетките се чу: «Ууу! Убийците са решили да стават християни!» И аз се спрех срещу тех тази. А вие там зад решетките светци ли сте, бе? Те млъкнах. Светци ли са тия зад решетките? Микраци, разбойници и така нататък. Кога Господ ще ни помилва? Когато си мислим, че сме загубени. Какво каза Митър? Не смееше да погледне нагоре. Господи, не съм достоен. Смили се за мене грешни. Исус каза, той си отиде оправдан. И аз вярвам, че тия 15 убийци от Бога отдолу, ако искрено се покаяли и са викали към Бога, Господ ще ги направи синове на Авел. Има такива кайновци, които станаха авеловци, и един от тях е апостол Павел. Той гонеше, преследваше, биеше християните, участваше в преследването. Може ли син на Каин да стане син на Авел? Може, като се промени. Като се промени. Чувал съм за някои хора, които са се изповядали преди да си заминат от този свят. И са казали, цял живот нямах мир. Цял живот. Знаеш ли защо? Защото убих човек. Скрих го, зарових го, никой не ме видя. Но моя живот след това убийство беше ад. Сега, когато го изповядам, настава мир в душата. Господ дава шанс и за убийците. Но, ако не се покаят, чака ги огненото езеро. Това е втора смърт. Господ даде шанс на капитан Величков. Той дойде при мене, беше пратен от контрразузнаването да ме следи, да види какво правя, какво говоря. Но Господ ми каза, кажи му да се покае, защото е извършил две убийства и ако не се покае, ще умре от инфаркт и ще гори в огненото езеро. Отидах при него и му казвам, искате ли да поговорим? Да. Сънувах сън. Вас ви сънувах. Така ли? И аз сънувам често сънища и много ми показват. Дано и моя сън да ви покаже истината. Виж какво, аз във сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. Но първо му казах, вие не сте никакъв работник, вие сте капитан от контрразузнаването и сте дошъл лично заради мене да ме следите. Тогава той каза, вярно е, но трябва да ти кажа, че аз в сънища вярвам, но в твоя Бог не вярвам. Но той е мой Бог, казвам, ми каза, че сте извършили две убийства и ако не се покаяте, ще умрете от инфаркт и ви чака огнено езеро. Тогава той се замисли и каза, значи и другият е умрял. И другият и призна, че и двамата наистина е извършил две убийства. За съжаление той се
ожесточи след това, призна греха си, тръгна в правилния път. Каза, баща ми е загубен като тебе и той вярва. Защо? Защото баща му се моли Бог да му прости греховете. И Бог му дава шанс. Праща го при мене. Не го е пратила държавна сигурност. Чрез държавна сигурност Господ го праща при мене. За да му кажа, покай се. Да му кажа това, което Господ иска да му кажа. За съжаление, той беше приятел на Мария Узунова. Тя беше от гражданска авиация, летец. Познавахме се с нея. Срещнах я на пазара и казвам, какво прави твой приятел? Рангел Величков. Отиде си, получи инфаркт и си завина. Не иска да се промени. Не пожелая. И сега, когато ние отидеме в някой дом и няма защо да го усухваме, и Димчо отишъл от моя сестра Марта и видял, че нейния внук чете за дяволите там някакви игри и някакви книги, Господ го е пратил, за да им каже, и те сега роптаят и негодуват и казват, Николай е много наранен. Господ ни прати в дома на сестра Бойка, цялата и къща е пълна с книги, комунистически, не знам какви и други. Половината книга, половината стая пълна с книги. Бойке, изсвърли тия буклуци от дома си. Баща ми ми каза, това е твоето съкровище. Това е твоето съкровище. Обаче Бойка не иска да ни слуша. Бог праща един, два пъти, три пъти и след това идва съкрушаването. Идоло служители, миналия път, когато разглеждахме 8 стих на предната глава, угасна тока, помните ли? Във вторник угасна тока и ние не можехме да продължим. А остана идоло служители. Идоло служители. Сега няма такива идоли, какво е имало по времето на апостол Йоан. Защото е имало римски богове, гръцки богове, вавилонски богове, египетски богове и са им принасяли жертви, дори и деца. Сега няма такива богове. Но има един идол в центъра на София. И това е, как се казва то, герба на София или какво е това? Това е идол, тая жена там. Нищо, няма име. А? Няма име, аз не знам да има. А, София, премъдрост Божия. А, е, това ли е премъдростта Божия? Това е името на София. Те са писали там отдолу София, после са го изтрили. Да. Но са го изтрили. Какво държи и той е до ръката си? Бухал. Черен венец, символ на смърт. Черен венец. Другата ръка е една сова, която също е символ на смърт. Знаете ли кой изгради този идол? Седесето. Седесето. Цяла София беха налепили стените с този идол. И в Младост имаше събрание преди изборите. Аз тогава за първ път съм отишъл на такова събрание. И беха дошли там от Седесето. И аз им казах, понеже между тях беше един мой бивш колега, от 6 септември и аз му казвам, ти
беха донели един такъв куп с снимки на този идол. Ето вашите ви провали. Господ ви сваля. Вие искате да направите софиянци идолопоклонници. Е, в София не живеят само християни. Така ли? Християните биха ли се поклонили на този идол? Вие бихте ли се поклонили? Ама идете в джамията и ги питайте, биха ли се поклонили на този идол? Нема да се поклони. Идете в синагогата и ги попитайте, се поклоните ли на този идол? Нема да се поклони. Димитър Ярчев ми каза, брат Петре, баща ми каза, че са ги мобилизирали партийците в младост да отидат на откриването на идола. Чувате ли? СДС-то го изгражда, БСП-то му се клани. И аз съм свидетел на един от строителите на този идол. Неговия 13 или 14 годишен син се разболя от левкемия. Това кое село беше, Димчо, помниш? Требич. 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 Знаете ли къде е Требич? Ние отидахме там и гледаме моделите на този идол в двора му. Викам ти да не си участвал, ми да. И Войчо ли, Чичо му вика, абе човек бе, ти беше християнин бе, абе къде правиш тия буклуци там бе, как се е фанал тука на тая игра бе? Как се е фанал? Ми той идол беха дали отпуснали от правителството на СДС 400 000 лева. Аз го помня, 400 000 лева на сиромасите за този идол. И какво носи на България? Проклетия. Носи проклетия на България и на София. Обаче хората не искат да чуят. Сега няма такива идоли. Няма да има да се кланяме, никой няма да им се кланя. Обаче може да има друг идол. Ние сме го говорили. Отиваме в дома на една сестра, майка е болна, мъжът е пастир. На стената толкова голем портрет на другаря Сталин. И мъжът каза, аз съм сталинист. Това е положение. Искаш ли да оздравее жената? Искам. Трябва да се откажеш от Сталин. Никога. Жена му си замина. А повтарям това, което ви казах за моята първа братовчетка. Моята кака Ани. С няколко години беше по-голяма от мен. Молиме се в нейния дом и аз чувам. Мазето е пълно с портрети на Ленин. Ако не ги изсвърли, няма да бъде изцерено. Како верно ли? Верно е. Моя зет е доцент в ВМИ Ленин. Когато станаха промените, той събра портретите и ги служи тук в мазето. Ема тия портрети са в мазето на моята първа братовчетка. И аз си казвам, чувам глас от Святия Дух, кажи на братовчетка, че ако не изпърлят портретите на Ленин от мазето, ще умре, няма да бъде изцерена. А тя ходеше в ново поколение. А, Пешко, ми вика. Пешко, какви ги говориш? Сега братята и сестрите от ново поколение са поели верижен пост. Пост и молитва за моето изцерение. Ще види, че Господ ще ми изцери. И след няколко дни братовчетка ми си замина. Няма да ти изцери. Ето ги идолите. Да смениме иконите на Исус и Света Богородица с техните икони. Това е положението. Или сега някой там западен герой. Вижте какво дават по телевизията. Супермен, супер умен, супер бой, все супер. Какви сте супер?
Вчера ли гледах по телевизията, там една майка се карала за дъщеря и била много така много надарена, трябвало по всички предмети да има шестици. И учителката каза, абе не може да има по всички предмети, бе. Може по някои предмети да има шестици, но някои предмети не ги разбира, не ги знае. В едно човек ще бъде добър, в друго ще бъде друг по-добър. Не може. Не може. Всичките трябва да бъдат частици. Какво е това? Дъщеря ѝ е станала идол. И какво ще стане от нея? Това, което стана с Николай на Марта. Ники Николай, Николай от Маничък, Дурдунка, Дурдурка, което сега му бере греховете. Той е писано, той е писано в притчи. Изпълняваш ли капризите на детето си, отпосле ще му превързваш раните. Така пише в притчи. Изпълняваш ли капризите на сина си или на дъщеря си, отпосле ще й превързваш раните. Това е. Господ го е казал. То няма да се промени. Идоли, деца, идоли. Деца, бащи, майки, Бог да ми прости, че това казвам за тия братя, когато се хвалиха едни други на конференцията и се препоръчват. Ама ми мина една мисъл от една пословица. Нечестивото поколение с прадедите си се хвали. Нечестивото поколение се хвали с Свети Иоанн Кръстатски със свети този Иван Рилски, съседи, кой си свети, съседи, хвалиме се с тех. А ние къде сме? Ние какви сме? Ние къде сме? Дядо Методи беше много болен, архимандрит Методи, той живееше в нашия блок и беше служител в манастира Свети Илия в Младост. Вика, много съм болен, моли се за мене. И аз се моля за него и го виждам, че е затънал в някаква кал и шест дяволи го бият и го налагат с къмшици. И аз в съня казвам, Господи, защо? Защото е замал греховете на 6 души. Казал е, взимам греховете на този човек, за да бъде той здрав. И аз казвам съня, Господи, но нали ти си взимал греховете, защо той трябва да взима греховете на хората? Така е. Но архимандрит Методи не мисли така. Той не мисли така. Той мисли, че ще вземе греховете на хората. И на другия ден сядаме там на пеката и му казвам, абе, сънуваш такъв сън. Вярно е. Петре, вярно е. Та не ми жал за некои човек и аз викам, Господи, аз имам греховете на този човек върху себе си, облегчи го и цари го. И сега викам, а сега, поканихме го на едно събрание в Първа евангелска църква. Това събрание никога няма да го забравя, защото имаше страхотно помазание. Както стояхме така, се движеше нещо над събранието и това нещо, където минеше народа, викаше Алилуя! Алилуя! Нещо става. Поканихме от всички деноминации. Баптисти, методисти, педесятни, адвентисти. Дойдоха двама адвентисти, пастирите отказаха. Дойде и дядо Методи. И когато му казахме, говори, той каза, ние православните много почитаме светиите.
четеме за светиите, почитаме ги, четеме жития на светиите. И това е много хубаво. Препоръчвам и на вас и вие да ги четете. Но не е достатъчно. Не е достатъчно. Господ иска не само да четеме житията на светиите, не само да почитаме светиите, но да приличаме на светиите. Аз съм помня неговите дни. Да приличаме на светиите. Това иска Господ. Те за своето си време са устояли верни. Ние за нашето време трябва да устоим. Трябва да устоим. Веднага следващата събота по всички евангелски църкви, в католически и в православни църкви се изнесоха проповеди против другите християни. Против другите. Какво е това? Откъде се получи това решение? От една и съща централа. Те са казали, какво правите там, бе? Какво правите? Ако християните се обединят в България, какво става? Комунизъмът загива. Баптистката църква проповеди против пятидесетните, пятидесетните против методистки, методистката против адвентисти, адвентистите против католическата и против всички други евангелски църкви. Католическата църква била Изавел, а децата й евангелските църкви. Това се проповядва в Адвентната църква веднага след това събрание. Какви са тия пастири и проповедници? На кого са се поклонили? На комитета по вероисповеданието. И са изпълнили неговата заповед. Да говорят против другите християни. Този ден гледах един пастир. Попа така, попа каза, попа иначе с презрение, с подигравка, бе, не дейте, попа, попа, защото ако те сложат на везните с попа, не знам кой ще натежи повече. Не знам кой ще натежи, защото тия попове, за които вие се присмивате, са били бити, скубани и съмбрадите. Ето, чул съм го от човек от Държавна сигурност, пред мене го изповяда. Нямам мир. Не мога да намеря мир никъде. По цели нощи хода и София, тия дежурните полицаи ме познават. Защо бе, приятел? Защото в затвора бих един поп и му скубах брадата. И той ме прокле и каза, нечестивецо! Господ е казал, че всичките косми на главата ми той ги е преброл и ги знае. Сега той допуска ти да скубеш космите от брадата ми, които броя им Господ ги знае. За теб няма да има мир, докато си жив. Проклеме и за мен няма мир. Няма мир. Какво да правя? Покай се. Какво да се покая? Покай се. Ето ти изповяда пред мен греха си. Ама ти не съжаляваш, че си го направил. Ти се правиш на герой. Че си скубал брадата на човека. И вика, цялата му брада беше в кръв тук и това не мога да го забравя. Легна да спа и той е пред мене. Не мога да заспа. Защо? Какво трябва да направиш? Покай се. Защо? Защо си го направил? Защото си вярвал на идолите, на лъжите, че ще направиш братство, равенство и свобода. Не може. Не може, говорили сме, не може равенство, бе хора. Един човек е по-як, друг е по-висок, друг е по-нисък. Исус казва, можеш ли да направиш
един лакът да си повишиш ръста. Може, не може. А тия, които го говорят, искат да ни направят като лампени шишета, равни и еднакви. Не може! Един е по-умен, другия е по-глупав, другия е по-прост. Не може, разберете ли. Не може. Един е по-мързелив, другия е по-трудолюбив. Нема да стане. Това е лъжа, измислица на масоните. Ще им фърлиме, вика, три думи и те се изтрепат. Ще им хвърлиме три думи, братство, равенство и свобода, и ще видите какво става с християните, ще си изтрепат. Ще се избият. И това става. Казвам ви, ето брат Иван и сестра Мария, поминалия път брат Иван каза, че е сънувал света Богородица. Една красива жена в бели дрехи и тя му е казала: аз съм света Богородица, майката на Исус. Ти защо изхвърли моя образ и образа на, на сина ми? Защо ги изхвърли? А той наистина не само ги е изхвърлил, но и е говорил на другите да чистят домовете, да хвърлят иконите по буклук. Ето сега ти давам една моя икона, за да настане мир в душата ти и в дума ти. Но ти трябва да говориш, че всеки, който изхвърля иконите, образа на моя син и моя образ от дома си, няма да има мир в този дом. Чухте ли ми добре? Няма да има мир в този дом. Един ден една жена ме спря и казва: може ли да поговорим? Да, кажи се. Да не влеземе тук в кафето. Може. Ще ви черпа едно кафе. Не пия кафе. Имам високо кръвно. Един сок. Добре. Аз повярвах от вашите служби, от вашите предавани. Аз попаднах на християни, които ме научиха да събера всички икони, всички християнски символи и да ги хвърля в кофта за буклук. И от тогава в моя дом настана ад. От тогава в моя дом настана ад. И аз ходех на това събрание при тия брати и сестри. Но чух от вашите предавания за случая в Америка с Дейвид Улкерсън, за подигравката и гаврата с разпятието, иконата на света Богородица, и се казах: ето откъде е всичко това. Ето откъде. Аз съм си виновна. Аз съм си виновна. И аз тръгнах и тя тръгна по мене да ме изпраща и говори. Вика: сега повярвах истински, хода на църква, но какво да ви кажа, коя до църква и да влезна, чувствам, че не съм нахранена. Ми се изтру, обиколи всички църкви, там където се храниш и където от вашите предавания. Еми добре, ама трябва да ходиш на църква. Не може. Трябва да ходим на църква. Църквата е тялото на Христос и то се състои от пръсти, ръце, крака. Не може един пръст да се отдели и там и да живее. Нема да живее, ще изсъхне и загива. Не се заблуждавайте. Аз ще се отделя, ще си моля, ще си чета. Моля да си четеш, моля да се молиш. Без помазанието и благодата, която действа в църквата, ще изсъхнеш. Ще изсъхнеш! Затова ходете си на църква, не се притеснявайте. Така, и всеки, който обича и върши лъжа. И ние говорихме вече по тия, които обичат да лъжат и вършат лъжа. И това е масово явление при политиците. Те не им пречи да лъжат хората. Сега ще направят това, ще направят онова, ще въведем вероучение, ще направим не знам кой, нищо не правят.
и лъжат. И после ще кажат, ама Господи, да няма никаква грешка. Господ ще каже, грешката си ти. Ти цял живот лъжеше българския народ. Цял живот лъжеше българския народ. Защо не прочете Библията? Защо не мине там, че който лъже, ще наследи огненото езеро, което е втората смърт? Което е втората смърт? Може ли да не излъжем и да не кажем истината? Може, като замълчим. Защото понекога истината може да означава предателство. Може да означава смъртта на някого. Тогава може да кажем да замълчим. За съжаление, от 100 членове на Революционния комитет на Видински окръг, 99 са предали Левски. 99 са казали, че познават Левски и са казали всичко, което знаят за Левски. Срам! Срам! Народе, народе! Но важното е ние да не лъжим. Ние да не лъжим, защото след това е страшно. А сега идват хора и казват, умирам от глад, дай ми 10 лева за хлеб, дай ми еди какво си. И ние даваме на ти хляб. И ако лъже, и ето тук идва една сестра с едно дете. Аз съм си купила билети за Варна, ли, за къде беше, моля, но нямам пари за хляб. Е, как си купиш билети? Лъжеш ме в очите, ми гледаш и ми лъжеш. Купила си си билет за влака, а нямаш пари за хляб. И после Господ го допуска. И един брат казва, видех я там в едно казино, тая същата. Същата в едно казино, ето където обикаляше с едно дете. И като и казах, повече не се мерна. Разбирате ли? Кого лъжеш, бе? Кого лъжеш? Мене ли лъжеш? Кого лъжеш? Който обича и говори лъжа, ще се намери в огненото езеро. И накрая, за последните стихове. Тук пише, че се отнася за, само за тая книга. Ние така Духът и невестата казват, дойди. И който чува да каже, дойди. И който е жаден да дойде, и който желая, нека вземе от водата на живота даром, но не можеш да му сипеш на сила в устата. Виждаш ли, че му говориш и той се подсмива и не приема и противоречи, остави го и заминай. Той не е жаден. Той не е жаден. И аз свидетелствам всеки му, който слуша пророческите думи на тая книга. Ако някой прибави нещо към тях, не му Бог ще наложи поразите, за които е писано в тая книга. И хората прибавят без да им мигне око. Пишат книги, прибавят към Евангелието на пазара в младост, един статив образа на Исус Христос, християните от последното време. Мормони. Аз се спрех при тях и казах, ей, знаете ли какъв Божия дете ви е?
Какво искаш да кажеш? Книгата Откровение завършва с думите: а който прибави нещо към книги, думите на тая книга, Бог ще му прибави поразите и язвите, които са описани в тая книга. А във вашата книга има прибавени 19 стихове. Кой ви разреши да ги подаде? О! Зависи кой как го разбира. Зависи кой как го разбира. Викам, зависи, ама за тия 19 стихове ще отговаряте, защото се прибавили, за да изопачите истината. Айде, довиждане! И си заминах. И като минах 10 крачки, като ме удари в главата, като ме заболе главата, прибирам се вкъщи. Господи, защо ме боли глава? Аз мога да ме боли глава на 20 години един път. А може и по-малко до сега. Защо ме боли главата? Защото ги поздрави. Чухте ли ме добре? Да. А ние си мислиме, еми какво е това? Има ли такова Слово Божие такива да не ги поздрави? Който не носи това учение, не го приеме в къщата си и не го поздравявай. Не го поздравявай, щом носи друго учение. Иначе ставаш съучастник и по-надолу. И ако някой отнеме нещо от думите на книгата на това пророчество, Бог ще отнеме дела му от книгата на живота и от Светия град и от написаното в тая книга. Който свидетелства за това, казва да и да скоро. Амин. Да, дойди Господи Исусе. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да е с всички вас. Амин. Който отнеме. Който отнеме. Някой християни, дори православни богослови, никак не им се иска да има в тая книга 20 глава. Да има в тая книга 20 глава, където е писано за първото възкресение на светиите. За първото възкресение на светиите, които ще царуват 1000 години. Или пак те казват, то е станало. Кога е станало? Когато Исус вика, умря на кръста на Голгота, разпукаха се там гробовете и възкресението е станало. Или пак по времето на свети Константин и Елен. И апостол Павел пише някъде, как някои проповядват, че възкресението е станало и така събарят вярата на мнозина. Още един много голем пророк и много голем писател, за което Бойка не искаше да се раздели с него, Лев Толстой, в неговото Евангелие пише, че възкресението вече е станало. Той е написал 5-то Евангелие. Какво е направил? Негово Евангелие. И много българи се подвели от това, че той е голям писател. А в писмото си до Горки пише: най-великото щастие на планетата е секса. Великият писател. Това ли е най-великото щастие? До там ли трябва да стига човека? И после като животните. Явно и Горки е споделял неговите идеи. Писатели, артисти, повтарям за това откровение, може би трябва да го отвориме, да го разпространим, когато един грузинец отива в небето и Господ му показва небето и той казва: не искам да се връщам, Господи.
И той му каза, погледни наляво. Той поглежда наляво и вижда там как много души натъпкани един върху друг се мъчат и горят в ада. Кои са тия? Писатели, артисти, журналисти, металисти. Какви бяха още? Рокери. Журналисти, режисьори, художници. Слез. Иди при тях. Говорим, че там ще отидат. Там ще се събудят. Там ще се събудят. И това не е играчка, като говори Господ, а който го няма в книгата на живота, ще бъде хвърлен в огненото и жупелно езеро, където ще бъде плач и скърцане с зъби. Но такова Евангелие на хората днеска не им харесва. На тях им харесва 33 хиляди обещания, които Господ е обещал за нас. Първо, да царуваме. Да царуваме, да бъдем царе. Второ, да бъдем богаташи, проспериращи богаташи. Да, ама китайците казват, който получава пари, за които не се е трудил, е крадец и разбойник, защото други са се трудили за тях и не са ги получили. И така, ония, които са получили по едно куфарче и по един кашон, защото едни са били в куфарчета, други в кашон, в парк хотел Москва, от два тира пълни с пари и валута, са крадци и разбойници. Полковник Александър Илиев заяви пред мене да ме разстрелят, да ме обесят. Истината е от Национална служба за охрана. Аз пазех двата тира с куфари и с кашони с пари. Говори се, че около 40 милиарда са раздадени. Лева ли? А? Лева или валута? Валута? Валута. 40 милиарда долара са раздадени, превърнато в валута, на крадци и разбойници. И ние им казваме сега, аз знам, че те ще ме намразят. Те, нема начин да не ме намразят. Питат ме, какво да правим? Върнете ги. Ма ти луд ли си? Има един луд, който ги върна. Знаете ли който е? Кандидат за президент Йоло Денев. Йоло Денев е отишъл и е върнал парите. И след това са му фърлили такъв бой, вика, че той си има залитания. Там той проповядва тангра и се занимава с окултизъм, но той беше кандидат за президент. Занеса ли куфарчето и казал, не мога да ги взема. Аз обичам България, не искам да бъда грабител, крадец и разбойник. Бой! Щом не искаш. И така привършваме Библията. Нали, аз ви казах, че беше разтворена, превършена и една такава покривка, така с такива като радетата се сложи отгоре върху Библията. Не знам какво означава. Какво означава това? Дали трябва да спреме да проповядваме или да смениме служението? Да служиме по друг начин. Да отидеме при хората и да им кажем, хора, опомнете се.
Отидахме с Димчо при... в едно семейство, където внука им беше убит и разфасован. И бабата, и дядото казаха, ние бехме много голями сиромаси. Но сега купихме на нашия внук, поправиме, ако греша, 4 апартамента и 5 къщи. Как се купуват, брат Иване, 4 апартамента и 5 къщи? На внука си. И след като той наследи 4 апартамента и 5 къщи, убиха го и го разфасоваха. Защо? Защото тия пари носят проклятие. Носят, нема щастие. Вижте, аз съм съгласен с това, че някои от тия кубърчета и са дадени за да се развие някаква индустрия, нещо, да се създаде работа за този народ. Ако някой това е направил и прави добро за държавата, няма да има проблем. Ако си е купил хотел на морето и този хотел му снася милиони и той вилнее. Милост и мир на вас от Бога, нашия Отец и от Господа Исуса Христа. 1 Солунци 1:3. Честито Възкресение Христово! Милост, мир и любов да се умножават за вас. Амин. Юда 1:2. Ще благодаря на Господа от цялото си сърце и ще разказвам за чудните Негови дела. Амин. Христос възкръсна! Наистина възкръсна! Алилуя! Няма подател. Няма значение. Той, който го е пратил, Господ да го възкреси, да възкреси мъжа и децата и внуците. Предполагам, че е сестра по... писането, защото мъжете пишат по-грозно. Брати и сестри, дяволът ме атакува. Денем и нощем събуждаме посред нощ. Не мога да спя. Във сън ми пуха. Пухна 3 ребра. Не мога да се моля. Пречи ми. Нека измоли милост от Бога. Да ме очисти. Да ме освободи. Господ да ви благослови сестрата Янка. Сестрата Янка, дявола има база в дома ти. Не се очудвам, ако сестра Марта ми изпрати такова писмо. В нейния дом, книга Дявола, какво пише там? Да ми отрежеш главата ли, какво там? Мръколюбецът казват да ми отрежеш главата. Не може тия неща, ако стоят в къщите и домовете ви, разберете ме. Не може. Извинявайте, че повтарам и сестра ми се казва. Стига си повтарал, нали си го казал? Ма не чуват. Не може Хари Потър да ти стои в къщата и ти да имаш мир в къщата. Не може. Хари Потър е магиосник. Вътре в този филм или тази книга има магиоснически формули. Как да убием враговете си? Как да се подиграваме с учителя? Как да направим зло? И това ти стои в къщата и не искаш да го изхвърлиш. Еми, какво искаш? Нема да стане. Моля ми се, очистете домовете си. Повтарам това, което видях преди няколко дни и аз го казах вече на някой там.
Некъв дом няма мир. И аз отивам там да се молим. И един човек държи един плик, само че е по-голям такъв плик, и черен плик и нещо крие и слага вътре. Слага го вътре. И аз чувам властен, силен глас в съня. И изхвърли от дома си тоя диктатор Сталин. И се обажда един младеж и му казвам, еми добре, ще видя. Еми добре, ще видя. И он ден казаха, че вече е налегло. И другара Сталин го е скрил там в един плик. За какво ти е? За какво ти е? Това чувам, това казвам. Диктатор. Диктатор. Така го нарече Святия Дух. И свърли портрета на този диктатор от къща. И ние говорим, но никой не чува. Никой не иска, не го интересува. И затова ние се молиме, и аз вярвам на тая сестра, че дявола е чупила ребрата. Защото онзи ден ми се обади една сестра, казва, брат Петре, нещо стана страшно с мене тая нощ. Некой ходи по мене. Ходи човек по мене и нема никой. Вярвате ли го? Аз го вярвам. Аз го вярвам. В този дом Сатана има база. База, казвал съм ви, това съм го чул от брат Русин на времето. Един християнин имал откровение. Молил се, дома му е бъркотия, не върви, нищо не върви. И сънувал сън, че дявола му дошъл на гости и казал, може ли да заби един пирон на стената? Е, за един пирон голема работа, заби го. И дявола забил пирона на стената. И си сложил шапката на пирона. И той му казал, нали, айде маха се, отивай си сега. Отивай си. Обаче дявола му отговорил. Няма да си отида, защото стоя в твоя дом да си пазя шапката. В твоя дом има Хари Потър там, и дявола стои под Хари Потър, под библиотеката и ти го гониш. Няма да излезе. Ама да се молиме, няма да стане. Нека ме чуе стара Марта. Всеки Божи ден ми се обаждаше, отскоро не ми се обажда, защото сигурно ме е чуло, че съм казал. Моли се за Николай, моли се. Мола се, мола се, нема. И когато Господ го праща, за да види защо там има проблем, те вика, не, това ще стои тук. Тая книга за дявола ще стои тук. А сигурно си спомняте, че съм ви казал за Петромир. Петромир го беха обладали бесовете и той казваше, е така, дявола ме реже като с електрожен. Страшни болки, и той пищи. И баща му вика, пищи, ама така крещи, че целият блок гърми, и те идват хората, какво става, бе, колите ли го? Сина ми има криза. Сина ми има криза. Дойдоха у нас, доведоха го у нас, поговорихме с него, и той тръгна. Аз се моля за него и го гона. Сатана, напусни тялото на Петромир. Обаче не става нищо. И аз спрех и казвам, става ли нещо с тебе сега? Нещо става ли? Ами говори ми. Какво ти говори? Абе, това сега ме гони, вика, и аз трябва да се махам. Ама ти къв християнин си, вика, бе? Нема ли милост в тебе, бе? Ти знаеш ли, че ако аз излезна от тебе, трябва да отида, вика, в ада да се бия с бесовете. Сега той като види, излез, ти кажи, остани.
Еми, каме, ти какво каза? Еми, казах да остана. И ние се молиме, постиме, викаме, а той си казал да остане. И тръгва да спи, сложих му това в кухнята му нареди, викам леги тук в кухнята. И след него виждам една сянка, тъмна сянка върви и чувам. До като не изхвърли тая книга от дома, няма да бъде освободен. И аз му казвам, стой! Каква книга имаш дома? Имаш някаква книга, знаеш каква е тая книга, която трябва да изхвърли. Нямам такава книга, бе! Имаш? И пристига един колет, с Димитър Ярчев го разтворихме. Доктор Фауст от Гьоте. Отваряме ние, но тя е една грамадна такава, илюстрирани. И Мефистофел разговаря с доктор Фауст. И когато разговаря Мефистофел, ама страшни хули против Бог, против Исус, против майката на Исус. Хули! И това му стои в къща. Накъсахме ги на парчета и ги паралихме в контейнер. Вечерта Петромир се обажда. Свободен съм. Чувате ли ме какво ви говори? Но вие не искате да чуете. Такива книги има в домовете на всеки християнин. И аз, оня път, ви казах сега. Левски. Левски. Вярвате ли, че Левски никога не се е причастявал и никога не се е изповядал? Дякон Игнатий. Дякон Игнатий Васил Левски. Обаче в неговата биография, издателство на Парт Издат, пише, че той никога не се е изповядал и никога не е вярвал. Има две неща, които искам да помните за Левски. Първото е, повтарям го, сестра ми вика, повтаряш се. Трябва да ги повтаряме, да ги помним. И всеки, който обича Левски и почита Левски, трябва да не ги забрави никога. Едното е свидетелство на Стоян Завимо. И имате и Преображенски. Когато минават Балкана, една пролет, Левски изпада в умиление, коленичи, там под връх Свети Никола. Вдига ръцете си нагоре и вика, и те двамата са го чули, Господи, събуди тоя заспал народ, помогни ми да пречупа оковите, пак тогаш, ако искаш, вземи ми душата. Атеист ли е тоя човек? Може ли да е атеист? А това свидетелство е записал един комунист, Николай Хайтов. Писателя Николай Хайтов. Той го е записал и го извадил от свидетелства на Стоян. И сега слушам една сутрин за Левски някакво предаване. Ами на вярващите им се иска Левски да е бил вярващ. Ама той не е бил вярващ. По националното радио Христо, ясно на го угаси. И второто нещо, Иван Вазов пише, лично от устата на поп Тодор чух следното. Извикаме пашата, и аз се оплаших да не ме арестуват. И отидах. Но работата беше друга. Заведе ме при Левски, заграден с няколко войници и каза, папас, ефенди, стори, което е потребно по вашия закон с тогова. С тогова. По вашия закон. И аз отидах и му казвам, Левски, трябва да си изповядаш и да те причиста. Добре. И той вика, беше настроен да си изповяда. И тихичко, всичко, каквото му тежеше, го каза пред мен, изповяда се. Причисти го. И той накрая каза, дядо попе,
споменувай ме в Твоите молитви с архидиакон Игнатий. И сега в толкова дебела книга историята на Васил Левски пише: Левски никога не се е изповядал и не се е причитал. Какви са тия писатели? Лъжци! Ама къде е народ? Лъжци! Книга за Левски. Левски никога не се е изповядал. И за съжаление, мои, наши сестри, които ги познавам от отдавна, за които сме си говорили за Левски, защото аз съм го сънувал много пъти. Левски съм го сънувал много пъти и последното беше, когато строихме манастирчето горе на Камарци. Той беше 3 метра висок. И около него тия неговите биографи беха като джуджета около него. И така и го гледат и го изследват. А той е 3 метра висок. И се обръща към мен и казва: няма да им позволяваш да правят нещо, което не е както трябва. Манастира трябва да се направи точно както трябва. И аз съм сигурен, че той в този манастир е отсядал, защото има сведения, че там е имало грузински монас. Да се направи както трябва, обаче нашите мили братя, се Динчо и свидетел, изградиха стената и накрая оставиха малко. Измазаха отвънка стената и накрая оставиха неизмазан. Направиха и там пак оставиха нещо. Абе, какви майстори сме, какви християни сме! Първото нещо, което християнина трябва да прави и да помни е да работи точно и справедливо. Справедливо да работи, не да хитрува пред Бога. Но не може да хитруваме, защото Той вижда всичко. Той вижда всичко. И аз им казвам, се разправям се с тях и накрая, каквото можах, направих сами и така. Това е. Затова ще чуете и като четете, разбира се, ще четете. Вървите, четете и стигате до някъде, дето не е верно. И тогава, какво да прави? Димитър Куличев казва: пресявайте. Което е истина, приемай. Което е лъжа, не го приемай. Но може и да се подмами. Добре, чухте бележките. Сестра Юлия се обади от Плевен. Тя е свидетелствала. А тук има още. Сестри, има Бога, моля, които има на сърце да ми помогне с 20 лева за бол. За бол. Болени. А болница сигурно. Свиждане е. Не съм. Изила. Мен си. Абе, можеш ли да го прочетеш? Бог да ви благослови всички брата и сестри. Амин. Ами който иска да помогне? Моля те, Господи, докосни и привлечи към себе си внучката ми Ренета и я доведи до спасително покаяние, сестра в Господа. Амин.
Вярвай, сестро, че той може да я привлече и да я спаси, но може да и се случат някои премеждия. Господ така ги прави. Така прави Господ. Брат Христо, казвай. Първите стихове на тази глава пише за вода на живота и дърво на живота. Да. Цял съм и не го приема това нещо, че дървото на живота бил Исус Христос. Просто като пишеш отклонение и това го има, да знаеш. Не мога да приема, че дървото на живота е Исус. А па може да има и да ме коригираш, брат, да не бъркам нещо. Защото там в Едемската градина имаше две дървета за разпознаване доброто и злото и дървото на живота. И когато те ядоха доброто и злото, меча с ангела за сама да не хапнат от дървото. Той ги изгони, за да не ядат и да... Тук има тайни. И да живеят вечно. Само го споменавам, между другото. И тук другото, което е, пише там, тук, че който е нечестивия, който върши неправда, пак да си върши, а праведният нека върши правда, а святия да се освеща. Праведни и святия, това са различни групи хора. Така ли? Еми праведни, който върши правда, а святия, който се освещава. Който се пази от всякакъв вид грях. Праведния говори и върши правда. Един съдия може да бъде праведен съдия, но не може да бъде святия. Сега, святия може да бъде само оня, който се е доближил до святия Бог. И святия Бог го е осветил. Запомнете го това. Човек сам не може да стане святия. Точно. Той трябва да бъде осветен чрез святия Дух. Амин. Защото много хора се перчат и казват и с евангелските църкви. Ние сме светии като тях. Вие сте светии като тях, ама не сте като тях. Прочетете житията на светиите и ще видите през какви изпитания са минали и са устояли. Ето какви светии са на този случай, за който ви говоря с тия маските, дето са влезнали. Они от вас, които са християни, сега ще ви ги избиеме тук и ще наследите вечен живот. Които обаче не искат да бъдат убити, могат да се откажат от Исус и да напуснат църквата. И лека по лека цялата църква се изнизва и остават 5 души в църквата. Тия свалят маските и казват на пастира. Това ти е църквата, другите са фалшиви. Другите са фалшиви. За да се осветиш, трябва да бъдеш готов и да не предпочетеш нищо. Какво значи нищо? Между баща и Исус, Исус. Между майка и Исус, Исус. Между жена и Исус, избираш Исус. Между брат и Исус, избираш Исус. Между партията и Исус, избираш Исус. Но някои не могат, той не могат да живеят без партията. И се опитват, нали, да служиме и на Исус, ще служиме и на Антихриста. Не може. Ще служиме и на комунизма, ще служиме и на Бога. Не може. Ще служиме на Хитлер, ще служиме и на... Не може. Не може. Исус го казва, не го казвам аз. Не можете да служите на двама господари. Запомнете го. Прибрахме. И в продължение това, което казва, че някои свята, всички се смята за свети, тая Библия протестантска казва, това съм взял в червено, защото да. Последния стих казва, че благодата на Господ Исус да бъде със светиите. А тук при тебе пише със всички нас. И аз приемам със всички нас, защото иначе... Иначе ако е само със светиите... Не върви. Ема те вярват, че и те със светиите са писали Библия. Господа ги помилва. Значи да не излизам пак, а нуждите ги представя, моите Господ ги знае, тия седем области. И за защита на беззащитните от тия, които говорят и се молив, молитвата. От силните неправедни човеци. От лъва. Господ да ни защити и ни опази. Ама първо да ни прости греховете. От виналия лъв. От лъва. От виналия лъв. Той е отворил. Добре, има някой да прослави Бога.
Преди плаване се молим за кръста. Боли ли те много? Не много. Ма те боли. За Николай ще се молим. Да. Моето лечение за болки. За... По-добре ли си? Да, няма болки. Лечението за болки. Добре, добре. Дай Боже всичко да се оправи. За Пепи, за... Кой още? За Сашка, за Сандра. За малката Бойка ще се молим. Да намери работа. Искаш ли работа? За Владимир има голем проблем. Кажи, Владо. Аз само казвам, че ние път помазваше. Ти помазваше брат Панчо, имаше едно видение за мен, за някакво стена Каринджа. И се откри, че наистина има такива чаши и другото беше видео посети. И има. Не разбрах аз за какви части са. Чаши, чаши, а, чаши. Това не ти е по стена Каринджа. Да. Може да има, огледайте и тия неща. Нали, аз бех си донесъл от Египет едни чаши с изображения там на свинкс, на пирамиди и Святия Дух казва и свърли ги. И свърли го това от къщата си. Какво е това? Идол. Тяло на лъв. И глава на човек. Добре, друг да предложи да се моли. Сред Кристина има много нападения напоследък, като казвам. Кристина. И за мен е за артрозата, че много ме измъчва и може би е повишил за харта от тия притеснения. О. И не знам да но... Добре. Бог да реши. Да реши. Амин. Волята Божия. Аз отдея започнах и прекъснах сестра Юлия от Плевен и сестра Маргарита, казвам, когато се молите за мене сме добре. Има и други в Плевен, а Сашка като се обади и вика, молите ли се за мене, по-добре съм. Кажи, сестра. Аз искам да благодаря на Бога. Бях в Испания няколко месеца с внучката, с внука ми, той е малък на 6 години. Началото нищо не се запомнеше, нищо не знаеше. И аз взеха се мол на Бог. И викам, молите се, дай му някакво да запомни всичко, да направя това, което трябва, защото той като знае испански, нито английски. Трудно му беше. И аз много страдах. И изведнъж се получи. И му благодаря от все сърце. Благодаря му, че той винаги помага. Такива като нас, като сме близко хорица. Искам да насърча хората да се молят. Молих се и за изборите, защото бях там. И се молих да бъде избран онзи, който мисли за българите, който мисли за България, който мисли за всички нас. Да избере, да помогне на избора, защото беше така направено всичко, че не знаехме какво да избере на половината от българите, като и мен. И го накарах, да ме накарах да направя така, че да избера подходящия, който ще бъде по-добър. Еми ви сега, Господ ще даде подходящия, когато народът се обърне към Бог. Но и това исках да кажа, че там разбрах, че хората навсякъде в света трябва да се променят самите хора, не само по управляващите да ги упрекваме. Защото българин, ако не се промени, нищо няма да стане. Испанците са постигнали нещо, но те са се променили. Те самите са успяли да се променят. Всичко това, което се прави там, се прави качествено. И то българи го правят. Значи и там могат да работят. На улицата виждам българи как им правят улиците. И стоя и гледам и казвам, добре, вие как хубаво го правите тук. А защо в България не се прави така? И всички казват, не се плаща. Какво значи не се плаща? Не го правят. Не трябва да бъде така, не трябва само за пари да се мисли. Значи там какво, да не един плаш от кой знае какво. Значи трябва да имаш съвест, трябва да работиш със съвестта си, да работиш честно и почтено навсякъде.
Испанците са си го извоювали, както всички народи. Всъщност, прощай, ще прекъсна. Испанците са повярващи, Господ ги благославя. Ние сме безбожници, Господ ги наказва. Точно, да. Да, стигам до този смисъл. И въпреки това, което каза сестрата, е вярно, като бехме в Израел, казаха, че от всички националности работници за полето и за предприятията предпочитат българи. Това указаха евреите. От всички. И руснаци, и сърби, и поляци, и чехи, и германци предпочитаме работници българи. Абе как в чужбина може да бъдем добри работници, тук не може да бъдем. Не знам защо. Защо ние правят да плаша добре? Ма и това не е верно, бе, брат Христо. Не е само това. Не е само това. Не е само това. Които трябва да контролират. Защото тук мисли, че работи на... На някой. На врага. Една учителка веднъж я слушах по телевизията и казва: българина не обича своята държава. Идете по целия свят и ще видите. Германците обичат своята държава, руснаците обичат своята държава, американците обичат своята държава, чехите обичат своята държава, българите не обичат. Защо? И тя казва: предполагам, че 5 века държавата е била чужда, османска. И това се е вкоренило в гена на българина да не обича собствената си държава. Това е нейно разбиране. Е, това е нейно мнение, ама има нещо верно. Който и да дойде, кажете ми един президент, един министър-председател, който да сме били доволни. Там в Израел казват: ние много обичаме нашия министър-председател. Вие обичате ли го Боби? Кой Боби, бе? Абе, Бойко Борисов, не го ли обичате? Абе, бегай, Бойко Борисов. Ма вие не го ли обичате, бе? Ние се посмивам. Ма вие разбирате ли, че ние евреите си обичаме нашия министър-председател? И аз вервам, че ми говорят истината. Има ли някой министър-председател, който ние да сме го обичали? Понеже викаш, не е верно. Моля? Лъжец, можеш ли да обичаш? Айде. Ама, добре ли, Панчо, кажи един министър-председател, който не е бил лъжец и българите сме го обичали. Какво да правим? А? Противоречим. Нема такъв. Ама те не ги натрисат, ние не ги избираме. Ние не ги избираме. Ти ми помна, който ти нещо си го почувствал, когато се вършат с чужбина в България. Кога? Ти припомна нещо, ти когато си се вързал от чужбина в България, как сладиш на лечето един похлупак, те похлуп? Има похлупак върху България, аз го усещам, така е. Има проклятие. Чувстваш ли го ти? Това е похлупак. Чувствам, да. Има похлупак над България. Това е проклятие върху България. И ако нашия народ не се покая, няма нищо добро да дойде. Не, там се плюваме. Защото там гледам само българска телевизия, не мога друго да гледам. И да ви кажа честно, там се чувствам... Тук не го усещаш толкова, защото имаш ангажименти, грижи, проблеми. Но там, като съм само с това нещо, много ме боли, че се плюваме страшно много. Много се плювам. Не може само черно да гледаме, не може само ни черно да виждаме. Нема ли нещо хубаво, бе? Нещо красиво, бе? Нищо хубаво, не, нищо хубаво, не можеш да. Ето, например, сега Панчо казва: един лъжец избираме. Какво, например, да изберете, Панчо, какво да избереме? Да избереме лъжкиня, другата лъжкинята ли да избереме? Така не се говори. Аз мисля, че така не трябва да говориме. Не можем ние само да виждаме черно в един човек. Докато ние всичко гледаме само черно, хората си направиха държавите. Елате да видите как си подредили всичко, направили са си го и живеят. И те живеят трудно, и те живеят скъпо. Ние ме ефтино никак там, даже много скъпо бих казал. Стандартът е много висок. Айде се труса да не правим никакво събрание за... Това не е събрание. Айде за моля Бойко. Не говоря за Бойко Борис. Не, няма, не сега стигнала. Просто искам да споделя... Какво е видяла? Когато беха на власт комунистите, предложиха на Възкресение Христово да бъде работен ден. Да бъде работен ден.
И тогава Александър Йорданов стана и каза: това е грях пред Бога. Това е грях пред Бога. Нора Ананиева стана след него и каза: пред кой Бог има много богове? И още един професор, забравих му името, и той казва: има много богове. Стефан Савов стана и каза: колко е жалко, колеги, покойния Стефан Савов. Колко е жалко за България, че двама професори български не знаят, че има само един Бог. По времето на управлението на Бойко Борисов, Бойко Борисов каза: разпети петък ще бъде почивен ден. Направи ли го? Е, Бог го видя. Разпети петък ще бъде почивен ден. Сега, президента на България, комунист, каза, че ще направи всичко възможно в училищата да се въведе вероучение. А ако го направи, ще бъде още един път президент. Където ще да гласува? Ако го направи. Защото до сега мнозина са обещавали и нищо не са направили. А това, че е направил разпет и петък почивен ден, а те искаха на Възкресение да се работи, камолина, нема да стане. Господ чува и гледа и ги наблюдава. И той ги наблюдава. И от многото избира тоя, който е най-близко до мен. Макар че аз не го оправдавам, че той малко с ирония казва: от началника отгоре зависи. От началника, ама малко така с... като с ирония. За Бога ставаше дума. Е, виждал съм го там, пред Народното събрание се кръсти, макар че кръста му е малко съмнителен, защото прави така. Той плевна ли е в такъв кръст? И на плевна ли е в такъв кръст? Шестица. На плевна ли е в такъв кръст? Не е ясно какво прави. Така, спираме с политиката, но това са наши сънародници, брати и сестри, и Господ иска да се спасат. Те искат да се спасат. Молете се за мене. Некакъв два пъти герой на Народна република България иска да говори с мен. Разочарован комунист. Иска да говори, защото страшно е разочарован от всичко в този свят. Но не знае, казал е, че не знае как да се прекръсти. Понеже едни се кръстат така, а па други се кръстат така. И той не знае какво да прави. Кой да му каже? Е, това ли е най-важното, как наляво или надясно да се прекръсти? Но това, че този човек се интересува от вярата, иска да чуе нещо за Господ, какво ще стане, ако той повярва? Какво ще кажем ние? Той ли крадец и разбойник? Той ли еди кой си? Как така си отишъл при него да говориш с него? Той ли политик, ще говориш при него? Не го знам как се казва, но зад него са застанали 100 000 души на изборите. 100 000. И той иска да повярва. Той човек иска да повярва в Бога, защото не намира смисъл. Когато малко преди да се отиде Николай Хайтов, имаше едно интервю с него. И той каза: не съжалявам, че си отивам от този свят. Страшно съм разочарован. Защо е така? Защото е вярвал в илюзии. Един френски писател казва: всички пътища към щастието водят до едно и също място, и то се казва разочарование. Разочарование. Всички пътища водят до там. И той човек иска да повярва в Бога.
И аз вярвам, че ако искрено иска да повярва в Бога, Господ ще го спаси, както в дома на Корнили, както стотника, както този там, дето дойде да се моли Исус за слугата му. Чу ли го Господ? Чу го. Не намерих толкова вяра, дори в Израел. А той повярва. За Бога няма никакво значение. Защото и министъра, и министър-председателя, и президента има едно сърце и един стомах. Нема два стомаха. Това е едно сърце, един стомах и една душа. И Господ иска президента да спаси. И иска Бойко Борисов да спаси. Иска. А ние като го плюеме и го клеветиме пред Бога, какво правим? Ама той е убиец, ама той е крадец, ама той е такъв. Ама повтаряме, знаете какво правим? Повтаряме неща, които не сме абсолютно сигурни. Чули сме нещо там и го разнасяме. А знаете ли какво прави Господ? Ще изтреби всички, които разнасят лъжливи слухове. И какво става в България? Разнасят се лъжливи слухове. Всеки ще си отговаря, колкото по-голема му е длъжността, толкова по-голема е отговорността. И е писано, в последно време управителите на народите ги чакат страшни изпитания. Страшни, защото трябва да решава. Да пусне ни бомбата, да гръмне ни. Страшни изпитания. И затова ние трябва да се молим за тия човек, си Господ да им даде мъдрост. Да им даде мъдрост. Сега, верно е, сребролюбието е страшен бич за България. Страшен, но защо е така? Защото са заблудили хората, че ако станат богати, ще бъдат щастливи. Ето, видяхме един дом. Бехме с Димчо. Те са много нещастни, а са много богати. Купили се на това момче 5 къщи и 4 апартамента. И сега са много нещастни. Защо? Защото са мислили, че в имането е щастието. В имането. Кажи, брат Христо. Ами ти го каза. Трябва да се молим, защото да е мъдрост, аз иска да кажа, че го пише в първата глава, втора глава. Молете се за всички човеци. За високо поставени. И високо поставени, за да поминем тих и спокойни живот. А не се увличайте от тия писания, против това, против оня, защото всеки пише нещо, което може и да не е вярно. Може и да не е вярно. Така ние ще се молиме, да се молиме за България. Какво да правиме? Той е народ. Така казва една пословица, не знам каква, английска ли беше. Всеки народ има това управление, което заслужава. Асавската царица беше казала: благословен е израелския народ, че Бог му е подарил такъв мъдър цар. Когато отиде да види Соломон. Благословен е бил българския народ, когато Бог е подарил на България свети цар Борис, окръстителя на България. Окръстителя на Бога. Благословен е бил този народ, когато е изпратил учениците на Кирил и Методи и са просветили този народ и са повярвали в Господа и народа е бил благословен. И не Симеон е виновен. А тия труженици, учениците на Кирил и Методи, са които предизвикаха златния век в България. Те го направи. И народа се покаи, Бог благослови народа и дойде. Той е златен век. Ако искаме златен век, това е пътя. Народа да се покаи, народа да повярва. Аз съм насърчен малко, защото видях на Възкресение Христово, по 2000 души, по 1000 души са се наредили на цветница, за върба и така. Немат светлина, немат знания тия хора, но имат нещо в сърцето си, и това нещо трябва да бъде
разпалено, а не унищожено. Това е езичество, върбата е езичество, яйцето е езичество, козонака е езичество. Кой е против тия неща? Духът на Антихриста. Познавам една сестра, нейният мъж беше не депутата, некъв там военен аташе беше некъде по чужбина и се връща точно на Възкресение Христово и тя ми разказа, казва, дойде, масата е сложена, червените яйца, козунаците, той събори масата на земята, почната, мачка, яйцата и дарита, козунака и да го тъпче. Тука, християнски празници няма да се празнуват. А тя е наша сестра. Е, нали няма значение? За него има значение. А вие казвате, няма значение. Яйцата, няма върбата, няма това, няма. Има значение. Но оттам трябва да се почне и да се каже, но това не е най-важното, защото всички обряди и церемонии, ако изпълним, ако не повярваме, че Исус се обрал за греховете ни, няма да ни ползва. Ще си останаме само с традициите и с обряди. Добре. Аз съм с надежда, че Господ работи в България. Че се сее семето и то ще даде плод. Не мога това, което сестрата казва, аз съм го усетил дори в самолета, когато съм бил в Швеция или некъде в другаде и се връщаме и като мине самолета граница тук с Сърбия и чувстваш похлупак отгоре. Чувствам похлупак. И като слизам на аерогарата, какво носиш? Носиш долари. И носа. Е как така? Еми така, носа. Е как искаш да върви, когато аз ми казах в Гьотеборг отивам, един човек на цялата аерогара. Един служител в цялата аерогара на Гьотеборг. Колко са в България? Е, там няма толкова самолет. Обаче той ги посреща, самолетите си приемват, минават си хората, слизат там, в една зала пристигат купарите, всеки си има купара, заминава си, сега сигурно не е така. Но беше така, аз съм свидетел, казвам. Еми ще успява тая страна. Ще успява. Администрацията на България може да си представяме колко е и каква е и дали тая администрация работи или не работи, дали гледа храната, дали е добра, дали водата в Хасково е добра и сега се препират и се карат. Да, верно, вика, ама за да бъде вредна, трябва още 1000 пъти да бъде повишен урана. 1000 пъти трябва да бъде повишен. А аз познавах хора в БАН, които мереха радиацията в България. И те ми казаха, брат Петре, радиация има на Черни върх. На Черни върх има радиация. Има радиация. И когато беше войната в Югославия, по телевизията съобщаваха, няма никаква радиация. А хората казват, абе и съхнаха плодните дърчета в Трънско, в Брезник, и съхнаха от тая радиация. Радиоактивен уран, някакви бомби бе. Хвърляха бомби с обеднен уран американци. И моят началник фана с ръката си така. По една кола, ела с мене. При радиостезисти там. Я виж тук на брояча, има ли радиация или не. И в едни слушалки се слагат и там се учита по ампер. Какви са амперите, какви са напрежението и така нататък. И в ушите си чува. Има ли радиация? Има. И що лъжат ти от телевизията, че няма? Защо лъжат? Защото не сме се покаяли за това.
Ако се покаяме, всички лъжци ще бъдат разкрити и изобличени. Но трябва да се покаяме. От владиката, от патриарха до клисара. От президента до... Какъв беше там? Горския стражар. Да се покаят. Но, вижте, трябва да се молим наистина за тия, които пътуват, защото аз се оплаших. Аз не чух колко от цифрата точно. По празниците са фанали, че около 300 души мислят, че са били, са взимали наркотици. Катаджиите са ги фанали, че са с наркотици. И ти пътуваш и тоя другиран идва срещу теб. Разбирате ли какво става? Какво ще стане в България, ако така продължава? И какво да правим? Ами да се молим за катаджиите. А, катаджия, тия са само гледат в ръцете да му бутнеш нещо. Да се молим за тия хора. Къде отива в България? На дръвника. На дръвника. Ако българите не се покаят, казвам ви, това съм го чул преди промените, България ще изчезне от картата на земята. Няма да има България. И аз се молих и казах, Господи, нима, ще затриеш праведните заедно с нечестивите. И чух, казвам, чух. Оцелелите българи ще си направят нова България на американския континент между Штатите и Мексико. Може да стане след 100 години. Оцелелите българи. Като бехме във Франция, на Пламен му бех на гости, там едни французи нещо казаха, че имало план на масоните или на кои, не знам там, България да стане ромска държава, българите да ни изтребат, да ни изселят, да ни предложат да работиме по целия свят, да напуснем България и тук да се съберат ромите от цяла Европа. Обаче, след като отвориха границите, ромите напълниха Италия, Франция, Испания и сега има... Българи и румънски роми в Италия, в Испания, за чуда какво да ги правят. Защо ви го казвам? Нема да им се изпълни плана. Ще се изпълни Божия план. Божия план ще се изпълни. Сега за мен аз съм си изживял годините 82-3-та карам. Е, какво ще стане с България? Ама, боли ме, ако България изчезне. Не искам и от този свят, като гледам от този свят, ще искам да има България. И да си виждам тук Витоша от небето, Искъра, нали, знаете, от Витоша по-високо няма, от Искъра по-дълбоко няма. И трябва да се научим и да обичаме тая наша родина и тая наша страна, макар че много хора казват, какво е това родина? Родината е където се е родил. Там, държавата, където си израснал, където говориш на същия език. Жалко е това, което сестрата каза и мен ме боли. Хората, погледнете в метрото, в автобусите, са намръщени, като че ли си им взял десерта, гледат накриво и ви гледам, гледам в метрото цялата редица от народ. Наблюдавам. И само едно момченце се усмихва. Ама то се играе там на някакви игри на... Това и от вас сигурно печели, нали? И се радва, че едно дете се усмихва, другите всички са намъщени. А пак там до Панчо, квартирата във Франция, аз излизах там на разходка, не знам Пламен къде е бил, сам излизах там да се разхожда по алеята и ме срещат непознати хора. Бонжур, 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 бонжур. Усмихват си и ти кажа добър ден. Това го видях в Лион. Бонжур! Усмихват се и дойде една мадама там, една хубава жена и почна да говори с мене. Бонжур, мусюр! Бонжур! Мадмазел! 15-20 минути аз накравих. Мадмазел, жо не парле па франсе. Аааа! И зацепи на някакъв.
Данчо от Швеция в момента ми говори по скайпа. Брат Петре, тук в Швеция дойдох и няма кой да те разсърди. Няма кой да те разсърди, бе. Хората учтиви и внимателни. Обаче и там ги нападат арабите, почват. Ама какво да направим? Дайте сега да направим нещо. Нищо не мога да направим. Защо? Защото е писано. Ще възстане народ против народ. Вижте какво правят в Турция. Разделиха Турция на две. Точно на две. Едните са 50%, другите 48%. И сега ще ги ударат да се изтрепат едни и други. Дано не стане. Някои очакват, че Ердоган ще бъде като Пиночет. Ще бъде като Пиночет и ще установи мир, както Пиночет направи мир в... Макар че много народ, аз не го одобрявам това, панале, десетина души ги е поснал кратера на вулкана, тия дето не са искали бизнесмените да си... да си... какво беше там? Декларират доходите. И като ги е показал там на стадиона как падат в кратера на вулкана и всички са попълнили точно декларации. Понякога това върши работа в този свят, но не и в църквата, не и в християните. Ние не можем да се удоволстваме от това, че човеци ги хвърлят в кратера на вулкана. Не може да се удоволстваме това, че ги разстрелват. Не може да се удоволстваме. Които и да са. Които и да са. Добре, има ли друга нужда? Няма. Да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодариме Ти, че имаме тая възможност, че Ти разкъса завесата пред Святая Светих и ние, грешни, недостойни, слаби човеци, имаме тая възможност да застанем пред престола на благодата, пред трона на Всемогъщия Бог, да застанем пред Твореца на Вселена и да кажеме: идваме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител. Помилвай ни! Помилвай ни, Отче святи и праведни, защото сме човеци от плът и кал. Да, Господи. И затова Те молиме, изпрати Духа Си върху нас да ни оживотвори. Молиме Те за тия хора, които беха представени в тия бележки, изцери ги, Господи, помилвай ги, Господи, разреши проблемите им. Молиме Те за сестра Маргарита, която е много зле в Плевен, докосни се до нея, изцери я и помилвай я. Молиме Те и за всички наши братя в Плевен, в Троян, в Етрополе, и навсякъде, във Варна, във Бургас, навсякъде, където събира Твоето име, наши брати и сестри, бъди милостив към тях. Господи, молиме Те да спре враждата между отделните деноминации. Опазени от себе праведност, за която ме предупреждаваш тази сутрин. Говори: себеправедните няма да наследат Небесното Царство. Молиме Те да ни опазиш от фарисейския квас, който е лицемерие и гордост. Да, с какво да се гордееме? С греховете си. Молиме Те, смили се за нас, Господи. Докосни брат Пламен сега, Душе святи, с огъня и силата си, този огън да мине от темето на главата му по гръбнака му и да изчезнат болките. Да изчезнат болките в кръста. Смили се също, Господи, за сестра Здравка. И цари кръста й.
и цари гръбнака й. Помилвай я, Господи, и цари очите и ушите й. Молиме те, Исусе, за Кристина и за дома на Стара Розалия. Господи, молиме те, толкова много мъка има в този дом. Влез в този дом, Господи! Разруши крепостите на Сатана в този дом и пусни Кристина на свобода. Молиме те за Николай. Господи, промисли за бъдещето му, за здравето му. Срещни го с едно кротко, смирено момиче да се зададат едно прекрасно християнско смирено семейство и цари зъбите на сестра Цветанка, болките да престанат. Господи, молиме те за Петя. Благодариме ти, че операцията е минала сполучливо, но те молиме за съвършено изцеление на окото и на крака й. Амин. Благослови брат Георги, Теменушка, Ралица, Павел, целият този дом и техните роднини и близки. Помилвай ги, Господи! Алилуя! Не знам кога Божидар ще влиза на операция, но те моля да бъдеш и с него. Неговата майка си премина. Бъди с него. Вразуми ги тия доктори там да не лъмтат повече за пари и да искат постоянно, постоянно смучат, искат още, още, още. Смили се, Господи, и за брат Павел. Помилвай го, укрепи здравето му, силите му. Милост за Емилия, Господи, и за Лора, промисли за живота им. Молиме те за сестра Сашка и за децата й. Амин. Молиме те, Господи, за Бойка, малката Бойка. Помилвай я, Господи, благослови я, Исусе, и промисли за работа. Укрепи здравето и цари гръбнака и бъбреците й. Господи, молиме те за Йоана и нейния син Кирил. Бъди с тях, помагай им, ръководи ги, пази ги от всяко зло. Господи, смили се за Владимир. На Тебе се надяваме, Исусе. Ти си мощен и силен да му помогнеш, да го развържеш, да го освободиш. Ето той се е смирил до земята. Чуй молитвите на майка му и баща му, благослови целия им дом и род. Амин. Господи, радваме се, сестра Маргарита, че се е насърчена от обиколката под светите места. Да, Господи. Ние те молиме, много българи, като посещават тия места, да им се укрепва вярата. Алилуя. Да се утвърждават във вярата. И они, които отиват там от любопитство, разколебани, да се утвърдат във вярата, че ти си жив, че си възкръснал. Амин. Че ще дойдеш. Да, Господи. Ето ние прочетахме последната глава от Библията. Господи, не знам какво означава този сън, че върху Библията се постави покривка. Може би искаш от нас да започнем някакво ново служение. Това, което сме го учили и на теория го знаеме, да го приложим на практика. Защото може би скоро ще дойде буря, ще завали дъжд, ще духнат ветрове. И ако ние сме слушали или сме проповядвали Словото Божие, но не сме го изпълнявали, нашите духовни къщи и нашите духовни храмове ще рухнат. Затова ни дай сили, това, което сме научили, това, което всеки ден научаваме, да го прилагаме на практика. За да не бъдеме завръмливи слушатели, но внимателни изпълнители на Словото. Та когато викнем към Тебе да чуеш гласа ни,
Молиме те за всички наши брати и сестри, които са в утеснение, болни от различни болести и страдания. Господи, молиме те за този човек в младост, който е болен от рак. Отвори сърцето му. Подготви сърцето му, Господи, и душата му, когато го усетим да приеме мирния договор от сърце. И там в този мирен договор, аз го вярвам, има едно много голямо обещание, че всеки, който от сърце го приеме и се покая и се промени, ще бъде изцелен от всяка болест и от рака. Господи, ние сме свидетели вече на толкова много хора, които бяха изцелени от рак, защото от сърце приеха мирния договор. Да, Господи. От сърце се покаяха. Затова те молиме, Боже, за всички, които са в утеснение, болни, страдащи, помилвай ги, смили се за тях. Молиме ти за тази жена Катя, която има тумор в главата и цария, и помилвай я, Господи. Молиме ти за богослуженията в католическите църкви, в православните храмове, в евангелските църкви. Изливай духа си върху всички тях и докосвай ги и благославяй ги. Амин. Господи, моля те, освободи ни от осъдителен дух. Амин. Опази ни от гордост. Амин. Опази ни, Господи, от завист. Помилвай всички наши брати и сестри, които викат към Тебе денем и нощем. Смири се за нас, помилвай ни, Господи. Молиме Те, мини сега от глава на глава и от сърце на сърце, Душе Святи, със силата на изцелението. И изцелявай всяка болка и всяка немощ у народа. Милост, Господи, Ти знаеш колко много страдащи хора има по този свят и в страната ни. Господи, проядени от болести и страдания, сега Те молим за брат Йордан, и цели ръцете му и краката му, и цели езика му, да може да говори и благослови целия му дом и съпругата и дъщерите му, помилвай ги, Господи, смили се за тях. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за сестра Ганка, Гинка, за Димитър, молим Те за Антуанет и за брат му Иво, опази ги от алкохола. И цели Васил и премахни болките в гърдите, да диша спокойно, благослови сестра Цецка, върви с нея. Пази я и ръководи от всяко зло. Господи, молиме Те за сестра Богина, за дъщеря й, за съпруга и за целия дом. Благослови ги, мир и радост да има и в техния дом. Благослови брат Христо, сина му, дъщеря му, брат му и целия му род. Благослови брат Панчо, бъди и с него и ръководи го. Алилуя! Господи, слава Тебе, Боже! И като благословиш всеки един от нас, смили се и за мене грешника, сили ми дай, укрепи здравето ми, Господи. Благодаря Ти за това чудно видение тази сутрин. Говори, говори, Господи, наистина тая себе праведност, тая зараза. Ти каза на учениците, преди всичко пазете се от фарисейския квас, който е лицеверие. Господи, но ако Ти не ни опазиш, ние как можем да се опазим? Затова Те молиме, опази ни от влиянието на Тоя фарисейски квас, от тая духовна гордост. Опази ни, благослови всички Твои люди. Господи, помилвай ни.
Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти и сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил и като се молиме да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човек и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе радостно за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в духа си Бога Господа животворящия, който от Отца изхожда, когото се поклоняме и го славиме на равното Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците на Свята, Вселенска и Апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи, които символизират телата на братята и сестрите, които са болни и имат нужда от изцерение. Молиме Те, освети тези дрехи. Освети тези дрехи, Господи, и придружавай Душе Святи тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата. Изпълни ги със силата Си. Изгори всяко враже присъствие в телата им. Освободи ги от болките и цели ги от немощите. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Така, ако има видение, откровение, да бъдат изповядани. За себеправедност и освободи, така ми се
по-скоро в души. Другата крайност е чувство на вина. Едната крайност е много правилна, другата е чувство на вина. Другата крайност е чувство на вина, която не остава човека, че много се грешил. Ама тя е пак поради себе прави. Защо? Как можах да се греша? Как аз, който съм толкова духовен, можах да се спъна? И можаве също. Можаве, братко, защото сме от плът и кръв. И когато спомена тук за изцеление на всички, спомена себе си, да укрепи здравето ти, дори така благодат. И това не го получих като последното. Размишлява върху това, дето се изсънува от Библията с едно перде отгоре. Да. Така си мислят по-човешки вече, че пердето пропуска светлина. Значи няма да се покрие Библията до край. Светя ще свети. Да не би така да стане, че Исус каза, отвори ума им да разбират писанията, а лукавия нас да ни затвори ума, да не мога да разбираме писанията. Да има покривало. Имаха покривало евреите и не можеха да приемат истините за Исус. Те имаха, фарисеите имаха. И сега има 39 неща, които трябва да направят в събота. 39, които трябва да направят или да не направят. Не могат да ги изпълнят. Апостол Павел казва, тие, които сами ви карат да се обрадвате сами, те не могат да изпълнят закон. Не могат. И защо? Защото Господ е направил така. Господ затвори всички ни в грях, за да може всички ни да ни освободи и да ни помилва. Той свидетелство само за трима мъже. Йов, Даниил и Ной, които най-смирените и най-послушните, които със собствената си правда може да се оправдават пред Бога. От всички векове, които са живяли човеци на земята, ето тия трима. Бог говори само за тях. Други няма. Казвай път. Така, за Христина виждам един легнал картечар, стреля с картечница. Черен. И картечницата черна и трещи, да се къса. Нещо да нема някой да кълнеме там около вас, против вас за нещо. Делби нещо да немате роднини, не. Не. За брат Пламен чувам викове помощ, помощ. Пламен и вика и по-често помощ, Господи! За малката Бойка я виждам облечена като медицинска сестра. Също и за Цветелина. Ами вися, има такава работа, има жените, българките отидат, ето сега една сестра замина сигурно, Таня, за Германия да гледа някакъв болен човек. И тук в България също има болни деца. Може да ти си милостива, дали можеш да се справиш, да помагаш на някой болна сестра, на някой болен човек. И това е работа. И трябва да ви кажа, че тя не е малко платена работа. Питайте Марето, тя ще ви каже. Тя обикновено се грижи за по-богати хора, нали? И плащат доста добре. Но каквато и да е работа, колко знам сега, в момента малката Нора ходи в някакъв дом там и помага. И те плащат малко, и плащат тук малко, ама по-добре е да ходиш в такива домове и да работиш и скараш по някой леп, отколко да седиш и да просиш. Когато казваше, дай ни сили да станем свидетели на Словото, изникнаха бели лалета.
ако бъдем изпълнители на Словото, ще се радват хората на нас, както ние се радваме на лалетата и на цветята. Когато се молеше да бъдем помилвани от Господа, виждам висок свещеника, но много висок. Полага ръце върху главите на хората в църквата. Приемете го. Така. Да бъдем освободени от завистта. Значи валяк валира нов асфалт. За брат Йордан свири сирена. Какво ви? Свири сирена. Сирена. За брат Йордан. Милост Господи. Това значи. А за тебе виждам едно разпяти. Еми, страдания ме чака. Това значи. А за дрехите виждам, че държиш една саксия с малки мънички розови цветенца. Ако го приемат с вяра тия, които им занесете дрехите, нали ще поникне и вярата, и благословените, и царят. Искам да изповядам един грях, че в казармата първата година държах портрет на Тодор Живков в кабинета си. Като падна, дойде 10 ноември, го махнах и го изхвърлих. Какво си държал? Портрет на Тодор Живков. И го изхвърлих. Като дойде 10 ноември, защото това беше след първата година. Казармата го махнах. Ами, Панчо, това не е грах, ти си изхвърлил портрет. Не, аз казвам, че съм държал. Аз съм разбрал, че си го изхвърлил. Държал съм го една година, сигурно. Е, нищо не го обича. Все пак е бил държавник, това е глава на Божеството държава. Да, да, ама... Аз тогава вече вярвах в Бога. Еми, пазете се, дечица, пазете се от идоли. Когато беха митингите, нали, 90-та година става. И моите колеги само чакаха да стане 4:30 да бегат на митинг. И аз се молих. Искаш да кажеш нещо? Не, да те помажа. Да. А, че си тръгват. И аз се молих, Господи, да хода ли на митинги? И сънувах сън, че народа е тръгнал от Плиска надолу и отидат на митинг. И чувам от небето глас. Дечица, пазете се от идоли! Ето го идоло поклонството. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за благословение, за изцерение и за вечен живот. Иди си с мир. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за благословение, за изцерение и за вечен живот. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за благословение, за изцерение и за вечен живот. Господи, смили се. Не дай да хвеча, той ще. Мили се за брат Пламен. Дяволе, болещи душе, напусни гръбначния стълб на брат Пламен. Иди там, където Бог ще определил място. Молим те, душе святи, да се наместят дисковете по гръбнака, да бъдат освободени нервите, ако има укъсани оплетки на нервите да бъдат регенерирани в името на Отца, Сина и Светия Дух, защото ти си животворящ дух и ти дава живот. Господи и цариш брат Пламен, му дай съвършено здраве и съвършен мир. Амин.
облечене в парадна униформа на войник от Националната гвардия. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За благословени, за изцелени и за вечен живот. Иди си с мир. Амин. Така, има ли друг? Некво откровение, видение, ако има некои... Боже, кажи, ако се... Ако имаш нещо, кажи. Брат Иван, да го помажа. Помазвам те в името на Отца, Сини и Святия Дух. За благословение, за изцеление, за вечен живот. Иди си с мир, Господ да те пази и да ти помага. Амин. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. За прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти, за вечен живот. Иди си с мир и радост. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление, за вечен живот. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление и за вечен живот. Господ да те пази. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление и за вечен живот. Помазвам те в името на Отца и на Святия Дух. За благословение, за изцеление и за вечен живот и тихи часи. Понеже два пъти, три пъти казваш една дъщеря, аз имам две дъщери. Две ли? Две дъщери. Едно са живи и здрави и здрави. Добре. Аз знам, че имаш една дъщеря. Помазвам те в името на Отца и на Святия Дух. За благословение, за изцеление и за вечен живот и тихи с мир и радост. Амин. Помазвам те в името на Отца и на Святия Дух. За благословение, за изцеление и за вечен живот. Иди си с мир и радост.